Ah, ne acuzi pistolei? Cu A, scopul să ne ne. lăsăm să pisa. Da. A treia așa. A, dobre, aș zis. Ne mai spus na. A, dobre. Ok. Da, mi-e drati permission, cu tu ne-am investuva. Ok. Secondo. Така, виждали си всичко? А, т.е. вижда се само презентацията, Да, не да, знам да. как слуша идеята. Това трябва да се вижда. Добре. Така, значи днешната презентация е за Clean Code. Вие вече сте говорили за Clean Code. Ние сега ще направим малко преговор на това, което вие вече сте говорили и може би може да кажем и някои нови неща по това, което сте говорили. След това ще говорим за съвсем нови неща. Ирина, Да. на голям екран ли си в момента в презентацията или не? Да, защо? Защото не ми зарежда на мен поне нищо. Буквално ми е замръзнал на Clean Code. Да, аз не съм го сменила още просто. Ама не от големия вариант на Clean Code, а където мога да видя и другите слайдове. Аха. Еми, я шерни ти екран тогава. Това е not cool. Добре. Така, вижда ли се? Да. Сега на голям екран ли е? Да, на голям екран е. Добре. И, а както Лина вече каза, планът за днес е първо да направим малко преговори, след това да си поговорим за фактурирането и как трябва да се прави, как се справяме с грешките, които възникват по време на изпълнението на нашите програми, как ще си поговорим още малко за тестовете и за класовете и като цяло ще обобщим с това какво са добри практики и ще решим няколко задачи. Не знам колко от вас са виждали тази картинка, но предполагам, че повечето сте. В една от книгите, за които са посветени на Cheat Code, всъщност това е една от началните страници, което много показва всъщност какво означава да пишем Clean Code. От едната страна хората са много по-малко отчудени от това какво прави кода, отколкото другата. Общо взето винаги ще има очудване от това какво прави кода. И също така искам да спомена, че тази книга е много важна. Казва се Clean Code на Uncle Bob. И е наистина много важно да се прочете. Да, ние ще видим идея вариант на книгата. Много е полезна и се нехубаво да изчетете в даден момент. Дори да не е сега малко по-натанно в бъдеще. И друго светило всъщност в IT сферата е казал, че чистият, както може да прочетете, Clean Code is Simple and Direct. Идеята на това е, че всъщност кодът трябва да е супер straightforward и да прави точно това, което очакваме да прави. Защото в противен случай всъщност кодът е объркващ и няма да може да се разширява. Тази картинка знам, че вече сте я виждали, но отново всъщност с времето продуктивитетът на даден екип намалява спрямо времето, в което този екип е работил върху дадения проект. Екипи, които са в началото произвеждали буквално хиляди редове код на месец, постепенно започват да се движат наистина със скоростта на оплюв, защото колкото повече код има дадена програма, толкова по-трудно е да се разширява, ако кодът не е написан качествено. Това е така, защото ако нещата не са структурирани по правилен начин, всъщност всяка една промяна може
купи всъщност различни места на кода, това отнема много време да се поправи, не винаги е лесно това да се поправи. Затова е важно още от много ранен етап всъщност кода да се пише по такъв начин, че след това в бъдеще да ни е лесно да го разширяваме, за да може всъщност продуктивността да не пада супер ясно надолу, ами да бъде, ако дори да не е било с темповете каквито в началото, то наистина да бъде високо. И другото, което е правилото, законът на Лебланк, later equals never, това е наистина така. В момента, в който забележите, че всъщност има проблем във вашата програма, трябва да го оправите тогава, защото всъщност след това няма да го направите и кодът ви ще остане лош. И с времето такива грешки, които е могло да бъдат оправени за много малко време и да бъдат лесно избегнати след това бъдещи проблеми, всъщност се натрупват и кода почва, както се казва, да не лиши. Да направим малко преговор върху имената, които трябва да пишем. Първо, както знаете, трябва да обясняват това, което именуваме, трябва да имат смисъл. Например, тук имаме малко примери. Ако кръстим нашия лист, никой никога няма да разбере от какво е този лист, за какво ни служи, за какво ще го използваме и какво трябва да си вземем от него. Във втория случай, в който сме го кръстили names, е малко по-окей, защото поне знаем, че са имена, въпреки че не знаем точно за какво са тези имена, но поне знаем, че са имена. Най-добрият вариант е да направим доста по-добро именуване, като кажем за какво са тези имена и така нататък. Също така трябва да могат да се четат и да се произнасят лесно, защото, например, този стринг, който не мога да произнеса, би трябвало да означава формат year, day, hour, minute, second. Обаче не може да се произнесе, което го прави труден за обсъждане, труден за запомняне и като цяло прави кода ни гаден. Така, също така, тези имена, които правим, трябва да могат да се търсят, защото представете си, пишем в търсачката А, защото ни трябва някоя променлива, която се казва А, и търсачката ни намира всяка една дума, в която съществува буквата А. Тоест, то ще намери names, ще намери boolean, ще намери всякакви имена, които съдържат А. Също така, същия случай с тази променлива втората, която се казва bool, ще намери всички булеви променливи, защото те започват с bool. И също така, дезинформацията е много важно нещо, което трябва да избягваме. Например, да кръщаваме, това много често се случва, много често се случва някой да кръсти масива си, например, по някакъв начин, така че в името му да съществува думичката лист. Това е много неправилно, защото след това някой ще ни чете кода, ще си каже, това е някакъв лист, ще се пробва да му извика някакви методи, които важат за лист, обаче няма да може, защото всъщност този акаунт лист, който ние виждаме, не е лист. И също така е много лошо да се ползват малка буква L и главна буква O за броячи, защото много си приличат с единицата и с нулата, особено в този шрифт, който се използва при програмирането. Следващ слайд, преси. За имената на класовете, имената на методите сме говорили както когато предавахме методи, така и когато предавахме тестове, така и когато сте учили, предполагам, класове и така нататък, но нека да ги споменем пак. Имената на класовете са съществителни, първата буква е главна и се именуват с camel case. Също така с camel case се именуват и методите, като те обаче трябва да са глаголи, трябва да имат глагол в името си и първата буква е малка, това е разликата. Тук пак един цитат. Кодът ни е чист, когато всяко нещо, когато го рънем, прави това нещо, което очакваме да прави,
което по принцип би трябвало да е така, обаче понякога, даже повечето пъти, нещата не правят това, което очакваме, правят по 5 неща, например, и това означава, че кодът ни не е хубав и че трябва да го оправим. Да, това е хубаво да ни бъде структуриран по такъв начин, че когато някой го погледне, всъщност, дори без да се навлиза в детали в логиката, знае всъщност какво прави. И сега ще поговорим малко повече за методите, въпреки че сигурно вече сте говорили за това много пъти, ние говорим за това също, но хубаво методите ни да бъдат малки. Смята се, че 20 реда на метод са окей. Повече от 20 реда се счита, че най-вероятно методът ви прави повече от едно нещо, което, както знаем, е в нарушение с правилото. Всеки трябва да прави точно едно нещо. Колкото по-малки са методите, толкова по-добре, защото в случай на някакъв бък много по-лесно бихме могли да намерим да го правим. Не е хубаво да се влагат много блокове един в друг, т.е. когато, примерно, имаме цикли и след това вътре имаме if, а след това, примерно, имаме пак цикъл и вътре пак имаме if, всъщност се получава много дълбоко ниво на влагане, което не е хубаво. Затова до 3 нива, това е макса, който трябва да се стремим да имаме, когато влагаме блокове един в друг. И за, не знам кой път вече ще ви се повтори, но всеки метод трябва да прави само едно единствено нещо. Не трябва да има странични ефекти. Тоест, името на нашия метод ясно сме казали какво той прави. Не трябва да прави нищо друго, освен това, което е упоменато в името му. И даден метод или променя състоянието на даден обект, или отговаря на даден въпрос, никога и двете, най-вече защото това нещо violate правилото, че един метод прави само едно нещо. И сега това е пример за това какво значи страничен ефект. Всъщност имаме някакъв метод, check password, който приема име и парола и всъщност трябва да провери дали в нашата база данни имаме такава парола, отговаряща на това потребителско име. Без да завлизаме много в детайли в кода, също виждаме, че тук подчертаното в червено всъщност session initialize започва в сесията на нашия потребител, което не е това, което очакваме. Тоест, ние очакваме, че само единствено ще се провери паролата, ще ни се каже дали тази парола е валидна или не, но всъщност ще ни се инициализира и сесия. Това е страничен ефект, защото когато някой използва този метод, с който работим върху този проект и всъщност ползва метода check password, той иска само единствено да провери паролата или отговаряме това потребителско име, а не иска да инициализира сесия, това се счита, че това е страничен ефект. И да, functions should do one thing, they should do it well, they should do it only. Това е мотото, което трябва да следвате и това е правилото, което навсякъде ще прочетете, че трябва да се следва. И оптималният брой на параметри на даден метод е 0, след това 1, 2 и в много редки случаи 3. Колкото по-малко параметри приема даден нашия метод, толкова по-добре. Това става поради две причини. Това става много по-разбираем и тестването е много по-лесно. Защо тестването е много по-лесно? Защото в случая, ако приемаме повече от един параметър, да кажем 2, вие трябва да тествате всичките възможни случаи. Тоест, ако първият параметър е такъв, а вторият е такъв. Ако първият е такъв, пък вторият е друг. Трябва да тествате много различни варианти. Ако вече станат 3, може сами да пресметнете колко повече се усложнява тестването на такъв метод. Защо кодът е по-разбираем? Защото в случая не трябва някой, който работи с вас, да следва вашата логика за това кой параметър трябва да се подаде първи, кой трябва да се подаде втори, ако се разминат местата, могат да станат объркания, особено ако, примерно, да се приемат два стринга или две булеви променливи. Лично на мен много пъти ми се случва, когато пиша тестове, да разменям местата на expected и actual.
тъй като това нещо е в мен поне лично бъркащо, особено когато се приема два обекта от един и същи тип. И болеви промени ви се считат, че не трябва да се подават. Или не трябва наистина да си избягва да се подават, защото болева променлива означава, че нашият метод прави повече от едно нещо. Едно, ако условието на болевата променлива е true, и едно, ако е false. Говорили сте си за коментари. Сега ще говорим още малко за тях. Първо и много важно е, че коментарите не компенсират за лошия код, който сме написали. Тоест не може да напишем много неразбираем код, след това да го изкоментираме целия и да си кажем, да, той вече се разбира, защото съм сложил някакви коментари. Доста по-добре, даже не доста, много по-добре, ако сме написали лош код и после го видим и си кажем, това е лош код и трябва да си кажем, дай да го пренапиша, да е хубав, да я разбираем, а не просто да му плесна някакви коментари. Като има и лоши коментари, които също много затрудняват четенето на кода. В някои случаи е хубаво да се ползват коментари, като например има информация, която не можем или поне е доста трудно и стават много дълги имена, например, за да обясним нещо в името. Туду коментарите също са много полезни, когато трябва отлагаме нещо за по-натам, защото ни подсещат постоянно, че трябва да го направим. Особено в IntelliJ си има като цяло, напишели се туду коментар, става като някакъв туду ноут в отделно място. И също така, когато предупреждаваме, че някой метод може да има последствия, това е важно да се обомене. Също така, например, копирайт коментари, те също са окей да се пишат, но е много лошо да се пишат, например, коментари на шльокавица, коментари на собствения ни език, защото повечето пъти хората, които четат кода ни, може би няма да са българи или каквато и да е нашата народност, нали? Например, представете си, четете код и видите някакви коментари на индийски, няма да е много окей. Коментари, които са устарели, също не е окей да се използват. Всъщност, коментарите, които устаряват, трябва да се трият, а не преправяме си метода и отгоре има някакъв коментар, ама изобщо не гледаме коментара и си преправяме метода, след това някой вижда някакъв коментар, не знае защо е там, не знае защо тия неща са коментирани, коментара няма нищо общо с метода. Също така, за коментиран код, това е ужасно, не го правете. За коментирания код го правят повечето пъти хора, които ги е страх да изтрият някакъв код и си казват, този код може да е важен, защо да го трия, чакай да го закоментирам. Обаче сега вече живеем в бъдещето и си имаме неща като GitHub, например, където има version control, така че даже и да изтрием нещо не е толкова фатално. Третия пример е код, който би трябвало да... Не трябва да обясняваме променливата с коментар, трябва да я обясним в името и може това нещо просто вместо A да се казва elapsed time in seconds. И другото, което е с position маркери, като това, например, constants, да си покажем къде са ни константите. Ако правилно си подредим кода така, че да е написан подредено по някакви конвенции, ще се знае къде са ни константите, няма нужда от такива маркери. За подреждане на кода ще говорим малко по-натам. И да, това, което казах, не трябва да обясняваме лошия си код с коментари, трябва да го напишем отново. И форматирането не е по-малко важно. Това е код, който, ако го сложим в IDE-то, всъщност ще се компилира и ще прави каквото очакваме да прави, но е абсолютно неразбираем. Същия този код, ако се форматира, обаче изглежда по този начин. Дори да не влизаме в детайли в момента за това какво точно прави този код, всъщност виждаме, ето отгоре имаме една променлива, която ползваме, която е част от класа. След това имаме няколко метода, които, ако са именувани правилно, всъщност сами по себе си ще обясняват какво трябва да правят и не трябва да навлизаме в детайли за тяхната имплементация.
И да, хубаво е променливите на класа да бъдат в началото, не хубаво задължително да бъдат в началото. И между всеки един метод да имаме поне по един празен ред. Също така, ако в даден метод, да кажем, използваме for цикли, да кажем, имаме for цикъл, който обхожда даден масив и намира сумата на числата, които са в този масив. Хубаво е да се инициализираме променливата сум преди началото на нашия for цикъл, да имаме един празен ред и след това да напишем логиката на нашия for цикъл. Така е много по-ясно, много по-чисто и много по-разбираемо, защото на пръв поглед може човек да придобие представа какво прави нашия for цикъл. И също така, хубаво да се научите да ползвате Ctrl-Alt-L, това нещо ще подравни вашия код, но също трябва да бъдете внимателни с него, защото ако работите с много други хора и използвате Ctrl-Alt-L, това ще подравни абсолютно целия файл, което ако не следвате всичките една и съща конвенция, може да добавя, че кода при вас може да изглежда добре, но при някой друг може да изглежда ужасно. Така че, когато ползвате Ctrl-Alt-L, е хубаво да го ползвате само, да кажем, на методите, които вие сте написали, а не върху целия файл. И сега идва ред на въпроси. Надявам се, сме все още хората, които са тук. Не мога да видя. Да, мисля, че да. Добре. Завъртваме прилото на късмета. И днешния първи късметлия е Христо. Илина? Добре, значи въпрос. Защо не трябва да закоментираме код? Не се чува, ако говориш. Времето изтича. 5 секунди. 4. 3. А, има проблеми с микрофона, не съм сигурна. Да, микрофона трябва да не знам. Но и аз не чувам нищо. Да. И, добре, начини се. Пожалуйста. Пожалуйста на Радина, тя трябва да отговоря на същия въпрос. Ами, трябва да закоментираме код, защото предполагаме, че си мислим, че е нещо важно и че не трябва да го изтриваме, а всъщност, защото сме го закоментирали, по-добре да го махнем като цяло. А и вече имаме GitHub, който може да се вижда всяка една промяна. Толкова правиш пак. Извинявай, трябваше по-късно го натисна, ама ми се отплесна пръста. Добре. Но Христо днес му върви, трябва да пусне фото. Имам не за голям късмафия. Отрега явно има проблем с микрофона. Няма да бъде той. Е, може да го оправил. Следващия раунд трябва да го оправил. Да. Към Никола, въпросът ми е какво е страничен ефект? Страничен ефект, мисля, че беше, когато методът е, нали, описан е, че прави едно нещо, но прави и нещо друго, което не се очаква. Точно така. Да. Страничен ефект всъщност прави нещо, което не очакваме да направим и в някои случаи може да бъде много фатален за това, което проекта, който работим. Може да прави неща, които да имат катастрофални последствия, ако не знам, че ще бъдат направени. Продължаваме натам? Да. Окей. Христо изчезна.
Сигурно ще влезе наново. И за рефакторирането сега. И рефакторирането, о, нали говоря, да. Рефакторирането, което е наистина много важно, то е едно от основните неща, които правят кода ни подреден и лесно четим за останалите хора. Първо, две от правилата на Kent Beck, които по принцип са четири, но ще разгледаме само две за сега. Значи, кодът трябва ясно да показва намеренията на програмиста, т.е. не може ние да си пишем код и да си мислим някакви неща. Абе, тук аз си знам, че тая променлива прави това и това, ще я кръста А, защото аз си знам. И след това някой ни гледа кода и си и трябва да му трябва да отдели много време, за да разбере тая променлива А какво прави, къде се инициализира и така нататък. След това, когато някой ни поддържа кода, ще му е много трудно и това нещо ще изисква много пари и много време. Също така не трябва да допускаме дублиране на код. Това може би вече го знаете, обаче наистина е много важно. Първо, еднакви редове код очевидно не трябва да съществуват, защото, не знам, очевидно е, защото не може да имаме две неща, които правят едно и също нещо. Тоест, това е цялата идея на ООП-то, да имаме абстракции, нещата да правят някакви работи, обаче да нямаме два еднакви класа, които да правят едно и също нещо. Това е абсолютно ненужно. Най-вече, защото когато тръгнеш да променяш един, най-вероятно ще се наложи да промениш и другия, тъй като щом са еднакви, значи правят едно и също нещо и логиката за тях е най-съща. И не знаеш на колко други места ще го има това повторение. Трудно е. Да. Пробата работи. Добре, да, вече да. Може да ме питате. Добре, следващото колело на късмета, ти си първи. Освен дублиране, буквално дублиране на код, можем да дублираме и логика, която понякога е малко по-завуалирана, обаче също е еднаква. Тоест, кода ни може да не изглежда по един и същи начин, обаче логиката да е еднаква и тогава пак трябва това нещо да го видим като добри програмисти и да го оправим. Тоест, да го изнесем в един метод или в един клас. Така, преси. Сега първо ще погледнем този код, след това и ще го напишем малко на... Тоест, аз ще го напиша, вие ще го гледате на IntelliJ. Не знам дали разбирате нещо от този код. По принцип би трябвало да не разбирате нищо от него. Да, ама аз си го разбирам. Какво ме интересува, че вие не го разбирате? Аз си знам тук и time, защо е такава голяма цифра. Знам си какво е the list. Знам си какво трябва да си имплементирам след това и така. И имам още един слайд, който също е с лош код. Да, тук искаме да изчислим заплатата на един джуниор програмист и на един синьор програмист. И си ги изчисляваме с два метода. Да, обаче тия два метода са еднакви. И това, ако тръгнем да променяме заплатата на единия, знаем, че трябва да променяме и заплатата. Изчисляването на заплатата, ако променим на единия, трябва да променим и на другия. Възможно е да се сетим да променим на единия, обаче да забравим, че съществуват junior developer, например, и да не го променим. След това junior developer остава тъжен и трябва да спреш споделянето. Да, и само да допълня, че в случая са само senior и junior developer, обаче всъщност в една компания работят много да. Повече хора, на много повече позиции и съответно трябва да преправим, ако работим по този проект, трябва да преправим толкова на примерно 100 места, така не е окей, okay, не е окей. Okay. Да. Така че, фирма съперната на екрана. Сега дано да успея да си шерна моя този път. Ми ти го беше шерна, просто на мен лично ми беше забил. Не знам дали беше при мен проблема. Може да е било в мен, защото и на мен почна. Вижда ли се? Тоест да, супер. Добре, само си затворя всички 1 милиард класове тук. Десен бутон. Благодаря, колко? За първи път работя с IntelliJ. Така, нека да си отворим. Имаме работа, имаме пакета работа и тук имаме Working Place. Вижда ли се кода между другото или да го оголемя малко?
Оголими го малко. Контрол и плюс ли беше? Не, контрол и плюс. Контрол шифт и плюс? О, не. С това движение. Виждаш ли ми ръката? Ага, да. Ами не стане. Това е дали с него стане. Това трябва да гледаш на настройките. Ох. Има ли някой, който не вижда? Добре, добре, ще влезна в настройките. Как беше сега? Големи го, да, защото не се знае какво качество ще излезе видеото и може да се... Да, окей. Okay. В код ли беше? Или... Файл. Settings. А, да. Напиши ключова дума Zoom в search bar-а и то ще излезе едно тик блокче, къде ще каже оголеми кода, позволи да се оголемява кода, като натиснеш Ctrl и Wheel на мишка. Не го виждам това тикче. Ами не мога ти помощ, аз пък не виждам диалоговия прозорец, който гледаш в момента. Ами тук има Zoom. А, сега ще си добавя keyboard shortcut, който ще бъде Control. Не мога да добавя Control, тогава ще е Out. Поудявам. Не, няма да стане така. One eternity later, ама какво да направя? Като не работи, out. Добре, вместо Zoom сръчни в настройките фонт и просто увеличи на да. Целия такова фонт. Ага, increase font size. Добре, де. Ама как да го направя това нещо сега? Increase font size. Няма apply. Не знам. Честно. Не знам как ти помогна. Не ти виждам прозореца. Да. И аз не знам как да си помогна също. Може вече да си го правил. Просто пробвай да натиснеш контрол върху кода и с скролчето да скролваш върху кода. Както се оголемява на браза. Контрол? Да, контрол и скролвай. А-а. Интересно. Добре, може да влезеш в Presenter Mode. Да, добре. От, View. Да. И сега къде беше Appearance? Да. Окей. Okay. Айде, де. Добре. В Presenter Mode мога ли да си свичвам между... Не. Не, не мога. Еми добре, сега ще гледаме само това. Така и така. Добре, значи тук имаме този код, от който нищо не се разбира. Да, обаче аз и знам, например, че времето ми е в секунди, защото така съм решила да си го имплементирам. Обаче никой друг не знае. Затова аз ще искам да си го ренеймна. И ще си го ренеймна на time in seconds. Така, също така знам, че the list ми е лист от екшени, които могат да бъдат извършвани от един човек. Затова и него ще си го ренеймна на actions. За да се знае, че това са някакви действия. Също така, този human, тук се вижда, че е human, обаче ако го ползваме някъде много надолу, ще се чудим какво е това H.
Затова то също ще се казва Human. Понеже IntelliJ е умно и ни показва всеки аргумент, който подаваме, какъв трябва да е, затова тук го разбираме, обаче по принцип може да сме в някаква тъпа среда, която не може да разбере, не може да ни покаже какво трябва да подадем на този конструктор. Затова е хубаво тези да ги изведем в константи, за да знаем какво точно се изисква от нас. Имаме ли екстракт констант? А, да. Имаме. Контрола аутица. Добре. Така, и тази константа ще се казва gender. Control, out, it's a. Добре. Тази константа ще се казва name. И... О! Добре. Не работи за число. Да, работи. И тази ще се казва age. Така, вече е малко по-разбираем кода. Обаче тук не знаем какъв е този метод can, какво трябва да прави, кое изобщо е на втора позиция в actions get, в actions time in seconds, вече знаем какво е. Хубаво е това actions get втора позиция да си го изведем в една променлива, която ще сложим най-отгоре. А всъщност не. Ще си я сложим преди ифа. Понякога, преси каза, че всички променливи трябва да са отгоре, обаче понякога ни трябва променлива, която да се използва само на едно място, например. Или трябва да е под нещо, което вече е декларирано. Така че може да си я сложим и тук. Но всъщност май по-добре да си я сложим тук. По-скоро имах предвид в класове, които описват даден обект, а не толкова в примерно методи. Да, тъй като метода, мейна е метод, ще си я сложим тук, за да се знае с какво работим. Така, в случая на втора позиция в Actions, ето от тук, аз понеже съм си понеже знам какво съм слагал в Actions, знам, че на втора позиция action-а ни е walk, което има име и level of hardness. И за това ще си го кръстя walk. Всъщност get2 ще ни даде code. Съжалявам. Така, вече знам, че искам да попитам дали този човек може да пише код за определено време. Също така този коментар не е окей, защото ако вие го прочетете, какви фичери искам да имплементирам, не се знае. Да кажем, искам да имплементирам, че например, че ако този човек може да го прави това нещо, да го направи, и общо взето това е горе-долу с преименуване, с извеждане на константи, с малко подреждане. Това ни оправя по някакъв начин кода, става по-четим за другите, което е доста важно. Също така, нека да видим, ще излезна малко от Presenter Mode, добре, това ще е по-трудно. Защото трябва да навигирам между класовете. Така, както виждате, тук също имаме малко повторения.
Съжалявам, обаче пак ще пробвам с Ctrl и плюс. Не. Ctrl Shift и плюс. Не. Ctrl Alt и плюс. Не. Еми, ще трябва да е малък кода. Съжалявам. Ако някой не вижда кода, да каже. Да се опитвам пак да го увелича. Но за сега ще е малък. Така, тук имаме малко повторения, но сега ще видим къде са истинските повторения. В пакета People, нека да отворим, имаме Human, Junior и Senior. Първо виждаме Human. Human има gender, има name, age и endurance, което е някакъв long. Ето тук това е окей коментар, защото трябвало ми е така да имплементирам нещата, че да endurance да е такова голямо число. И тук съм си коментирала, казвала съм си, че това става дума за 8 часа. Дали този човек може да издържи 8 часа работа, която е с трудност 4. След това да видим senior и junior девелоперите. Общо взето, както виждате, те двете са абсолютно еднакви. Има само една разлика в тях и тя е в един метод, който junior девелопера senior developer помага на junior developer, а пък... Това може би е обратното. Да. Така, имаме един различен метод. Junior девелопера може да поиска помощ от senior и синьора може да помогне на junior. Всичко друго обаче е еднакво. Ако искаме да променим по някакъв начин логиката, например, на този метод can, ще трябва да го променим тук, ще трябва да го променим в junior девелопера, ще трябва да го променим и в human. Така, можем да избегнем това цялото повторение, като всичко еднакво го махнем от тези два класа. Ето така. Направо. Елина? Да? Ако искаш да промениш големината на шрифта, да. Отиди в файл. Добре, благодаря. Uh-huh. Settings? Преси мютна си микрофона. Значи, иди в... Пак си мютна микрофона. Значи, File, Settings, Editor. Ага. И след това отиди на General. Ага. Има фонд. Добре. Или на фонда. На General можеш да смениш да е с Control Mouse Wheel, т.е. това дето те оказа. На фонд. Айде, че фонта може да си го смиш да е то. Size 18. Аз съм с 14. Еми, аз бях с 13 до сега, така че... Добре, трябва да имам прави на повече. 16, okay. Да кажем. Apply. Okay. Я да видим. Сега? Окей. Okay, добре. Да. Добре. Супер. Добре. Докъде бях? Добре, значи... премахваме всичко, което е еднакво, което в случая е конструктора е почти еднакъв, кен е еднакъв. Така, премахваме ги и от тук. Еднакви, всичко еднакво за трите класа. Оставаме ги само в Human и след това можем да си наследим. От junior и от senior human и то ще ни накара да сложим конструктора, който ще наследим от human и ние вече тук можем да си добавяме, например, можем да си сложим и salary.
и да си добавим някакви функции, които ни трябват от human. Ето така, като ни даде грешката си, създаваме конструктора. Така, както виждате, в момента също има още малко повторяемост, която е в salary per day. Това нещо го имат и junior, и senior. Това нещо може да се избегне, като си направим още един клас, който да екстендва human, който да е, например, worker, и той да има това нещо, което human няма, а junior и senior имат, и след това junior и senior да екстендват него. Тоест, още едно ниво между human и девелоперите. Обаче сега няма да имам време за това да го направим, защото трябва да предавам още доста презентация. Да, общо взето, идеята е, че чрез екстендването, чрез изнасянето в методи на някакви неща, може да се избегне много повторяемост и може да се избегне много допълнителна работа при логиката, при поправяне на логика, например, при добавяне на нова логика и така нататък. Дай да продължаваме с презентацията, Преси. Спирам си споделянето аз. Преси? Искаш ли да споделя сега екрана? Да, ако не забие пак. Окей. Okay. Аз брах преди малко да ти кажа. Да, окей. Сега вижда ли се? Да, супер. Явното ли? Да, супер. Добре. Чакай да видим докъде бяхме стигнали. Control Alt L, рефакториране, can't back, така. Добре. Значи малко погледахме код. Сега още малко теория. The Boy Scout Rule е нещо, което използват бойскаутите в Америка, обаче е много добре и ние да го използваме. Тяхното правило е да оставят място, на което са били, по-чисто, отколкото са го намерили, което трябва да важи и за нас. Ако си разглеждаме код и видим нещо недобре написано, нещо грозно, нещо, което ни изглежда, че може да доведе до грешки в бъдеще, е хубаво да го оправим и да го видим. А много хора ги е страх да оправят чужд код, защото си казват, абе, ще вземе някой да ми се разсърди, обаче истината е, че всъщност този код най-вероятно, когато го оправим, хората, когато се върнат към него, ще могат да го разберат дори по-добре, отколкото ако си видят своя код, защото ако си напишем кода лошо, дори ние след време няма да може да си го разберем. И после, ако някой ни го оправи, е по-вероятно да го разберем, отколкото когато е лош. И също така е много важно да избягваме тези наречени train wrecks, които може би сте ползвали, обаче не е хубаво да ги ползвате. Това са много методи, неснати един след друг с точки. Това е ужасно. Първо, ако доведе до някаква грешка, първо е по-вероятно да доведе до грешка. Второ, ако доведе до някаква грешка, ние виждаме, че има грешка на този ред. Обаче не знаем в get options ли е, в get scratch dir ли е, в get absolute path ли е. Не можем да разберем къде е. Трябва да почнем да търсим из кода. Също така и дебъгъра няма да работи, защото и той няма да знае точно къде да влезне. И като цяло става ужасно. Плюс това не се разбира това нещо. Например, трябва да се замислим, за да разберем тоя get scratch dir върху какво се вика, а пък да не говорим за get absolute path. Отдолу, след като го рефакторираме, след като си изнесем всеки един метод, който извикваме върху предишните в отделна променлива, доста по-добре разбираме кое върху кое се вика, кое защо се вика и в крайна сметка, ако някъде се получи някаква грешка, ще можем да разберем къде е. И сега ще поговорим за ексепшени и как да се справим с тях. Това е една нова концепция за вас, използването на ексепшени. Предполагам, че сте си правили проектите за първото ниво, всъщност
някъде ви се налагало да ги ползвате, не сте знали точно какво правите, слагали си някакви try catch блокове, просто за да ви работи кода. Да, днес ще поговорим малко повече за това, защо се ползват и как правилно да ги ползваме. Реално, не винаги нашата програма работи само в едно направление. Понякога се допускат грешки. И тези грешки ние трябва да ги обработим по някакъв начин. Предполагам, че повечето от вас, ако сте стигали до такъв момент, най-вероятно са ретърнвали, примерно, някаква стойност и след това, прямо върната стойност от вашия метод, правите нещо друго. Това се нарича метод, при който се използват return кодове. Защо не е хубаво да се ползват return кодове? Едно, защото в някои случаи всъщност return кодовете носят абсолютно никаква информация за това какъв проблем е настъпил. Две, вие само единствено си знаете какво значи едно, какво значи две, какво значи три, което е много объркващо за някой, който чете кода след вас. Три, ако кодовете станат изключително много, вие трябва да пазите един много дълъг списък, с който трябва да поменете всеки return код какво е. Какво правят ексепшените? Ексепшените всъщност отново обработват грешки, които са настъпили в нашата програма, но по много по-ясен и много по-достъпен начин. Например, ако разгледаме кода, който използва return кодове, в случая връщаме 0. Какво значи тая 0? Само аз като човек, който е писал този код, значи 0-то означава, че програмата ни се е изпълнила правилно. Едно се връща, ако всъщност този девайс порт е затворен. И две се връща, ако състоянието на нашия девайс, какъвто и да е този девайс, всъщност отговаря на тази стойност invalid. От другата страна, ако разгледаме кода, който е пренаписан по малко по-разбираем начин, всъщност може да видим, че опитваме се да затворим, да извършим действието shutdown върху някакъв наш девайс. И в случай, ако се хвърли грешката, че нашето устройство е невалидно, всъщност правим нещо. Ако нашето устройство пък е вече приключило своята работа, правим нещо друго. И може да видим как всъщност се хвърля тази грешка. Знаете, който е public void shutdown, който може да видим от дясно, отдолу, всъщност сме написали, че throws device shutdown error. Тоест, не очакваме, че може би, когато приложим този метод върху обект, който е от device, може да се хвърли такава грешка. Очакваме, че това нещо може да се случи. Упоменали сме го. И съответно, в случая, че това всъщност действие настъпи, ние трябва да предприемаме някакви действия, с които да разрешим този проблем. Нашето ID ще ни задължи да предприемам действия, така че да обработим тази грешка. От друга страна, ако ползваме някакъв return код, когато примерно ни се върне едно, не знаем, че има грешка, обаче тази грешка може да игнорираме, което може да доведе след това до някакъв проблем в програмата, ако не сме обработили правилно, докато ако използваме exception, който след малко ще се научим как се пише, по какъв начин се структурира. Всъщност, идеята ни задължава да го обработим в този try-catch блок. И всъщност, return кодовете са, така да се каже, остатък от стари езици, в които не са съществували все още ексепшените. И въпреки, че може би ви е по-лесна концепцията да връща някакви числа и после да ги проверявате дали това число е така или дали е 0, 1, 2, 3, когато свикнете с ексепшените, е доста по-лесно, понеже те си имат имена, имат си някакви меседжи, задължават ни да ги обработим и така нататък. Следващото слайд. И да, обобщение на това, което казахме, всъщност е, че изключенията за предпочитане едно, защото стават много по-чисти. Представете се, че връщате, примерно, return код и вашия метод връща 10 различни неща. 10 различни кода. След това, като се върне тази стойност, вие трябва да проверите 10 различни неща. Представете си колко трудоемко е, може да забравите нещо, след това в бъдеще това може да доведе до проблеми. Не е готино. Най-вече защото наистина е много задължаващо.
Две, изключенията дават много повече информация. Много по-лесно е да прочетеш device already shutdown error, примерно, отколкото едно. Какво е това едно? Ние си знаем какво е едно, обаче някой като ни чете кола няма абсолютно никаква представа какво значи едно. Да върна ли примера? Или? Да, върни примера. В примера в случая, System out print device already shut, return 1 от ляво. В другия случай просто се хвърля тази грешка, device shutdown error. Много по-интуитивно е всъщност да го прочетеш, отколкото да правиш този mental mapping между 1 и грешката, която ти в този списък написал, си си създал. Да, което води пък до 3, не трябва да се пазят дълги списъци, описващи какво значи всяка върната стойност. Този списък може да се разраства, някои от нещата могат да се премахват, да решите да преизползвате даден return код, който преди сте използвали за едно, сега да го ползвате за друго, което наистина води до огромно объркване. И последно, но не на последно място всъщност е, че не могат да бъдат игнорирани. Ние сме задължени в момента, в който хвърлим грешка, тази грешка да я обработим, за може всъщност да продължи изпълнението на нашата програма, докато ако върнем някакъв код, може това нещо да го игнорираме, което да доведе в проблеми на по-късен етап, губена на информация и така нататък. И сега, тъй като най-вероятно в момента концепцията за изключение ви е далечна, всъщност изключенията не са нещо повече от обикновен клас, който наследява класа Exception. По този начин се структурират. Error message е всъщност това, което ви се изпринти в случая, че това изключение се хвърли. Толкова просто е и единствения, в когато в случая искате даден или може да върнеш 3 слайда назад. Да. Както виждате, в нашия метод shutdown, в неговата сигнатура сме напишали throws device shutdown error. По този начин всъщност казваме, че това е checked exception. Реално ние очакваме, че нашия метод може и да хвърли такава грешка, може и да не хвърли. След това правим каквито проверки имаме да правим. И с ключовата дума throw, всъщност показваме, че изключение ще се хвърли, което изключение трябва да бъде обработено на едно по-високо ниво, в случая в метода ни send shutdown. Както виждате, то градем в try catch block, за който Лина малко по-късно ще говори. Така, затова вече каза. Ето го и този try catch finally block. Значи, той е подобен на всички други блокове, които така знаете как се заграждат в тези кадрови скобки, което означава, че вътре в него се започва нов скоп, т.е. нов... Да, знаете какво е скоп. Значи програмата ни работи до някакъв момент и когато стигне до try блок, тя вижда, абе, тук има някакъв try блок, значи би трябвало вътре да очакваме да станат някакви грешки. Обаче, ако станат тия грешки, програмата ни може да крашне и това най-малкото съсипва юзер експириенса, ако програмата ни се използва от някакви потребители, а в най-лошия случай може да станат много големи проблеми с загуба на данни или някакви такива неща. Когато стигнем до трая, вътре в първите кадрави скоби, имаме кодът, който очакваме да хвърли тази грешка, за която Преси говори. Най-често срещани грешки, вие със сигурност сте срещали null pointer exception и array out of bounds exception. Това нещо е ужасно, мисля, че може да ми релейтнете. Например, очакваме някакъв код да каже, абе, тук има някакъв null pointer exception, има някакви нулове, които се раздават между методите и затова ние си го слагаме в нашия try блок. След това в catch блока имаме едни кръгли скоби, в които казваме какво очакваме да стане в този try блок. Тоест,
казваме какъв exception очакваме да получим от там. В примера, за който аз съм почнала да говоря, очакваме no pointer exception. Тук обаче пише просто exception. Exception е главния клас на всички изключения. Обаче не е хубаво да го използваме него тук в кетча. По-добре е да използваме по-конкретно. Например, мислим си, че тук ще има някакъв no pointer exception. Тук си пишем no pointer exception и това е просто името. Може да си го кръстим по всякакъв начин, обаче е прието да се кръщава е в повечето случаи. В къдравите скоби на кетча се влиза само ако всъщност този exception е бил срещнат. Тоест, ако тук в трая не стане нищо, не е хвърли грешка, всичко си върви нормално, няма да влезнем в кетча, но ако срещнем тази грешка, ще влезнем в кетча и тук сме написали кода, който искаме да се случи, ако тази грешка се случи, ако метода, който сме очаквали да я хвърли, всъщност я хвърлил и искаме да я хендълнем по някакъв начин. Например, да кажем на нашия потребител, съжаляваме, възникна грешка, опитайте пак, или да предотвратим изтриване на информация от базата ни данни, презаписване или някакви такива фатални неща. Finally блока е блок, който винаги се изпълнява, независимо дали е срещната някаква грешка, защото в трая може да очакваме, например, ние сме казали, че очакваме no pointer exception, обаче в трая можем да срещнем друга грешка и когато в трая срещнем друга грешка, програмата ни пак ще крашне, защото ние не сме казали, абе, очаквам тук да срещна, например, array out of bounds exception, казали сме, очаквам no pointer exception. Обаче така се случва, че в трая ни става array out of bounds exception. Тогава цялата програма крашва, обаче finally се екзекютва със сигурност, без значение какво се случи с програмата. Това е един вид застраховка. Например, ако отваряме някакъв файл, пишем някакви неща по него, тук в трая, очакваме една грешка, обаче срещаме друга. Цялата програма крашва. И ако нямаме finally блока, в който ние винаги искаме да затворим файла, по който пишем, защото иначе ще остане отворен и ще станат натам, когато пробваме пак да го отваряме, ще станат супер много грешки. Винаги, когато пишем в файл, искаме накрая да го затворим. Дори да сме срещнали грешка, дори програмата ни да е фейлнала, каквото и да става, искаме да го затворим. Затова това затваряне на файл или, например, на база данни се случва в finally блока, в който сме сигурни, че нещата ще станат и това, което го пише там, ще се изпълни. И след като приключим с try, catch, finally блока, ако сме си хванали правилната грешка, ако не сме срещнали някакви други неочаквани грешки, програмата си продължава да работи нормално, независимо, че тук се е случила грешката, която очакваме. Можем също така да тестваме изключения. Това не го споменахме при юнит тестовете, но е възможно. Понякога искаме да тестваме някой метод, че хвърля грешка със сигурност. Той се тества последния начин, пак анотацията тест, обаче имаме едни скоби, в които казваме, че ние очакваме ето тази грешка да ни се хвърли с точка клас. След това си пишем теста, както си го пишем по принцип, public void, името му и след това пишем тези два реда. Прес, имаш да допълниш нещо? Да, идеята е, че всъщност както много пъти вече споменахме, когато тестваме даден метод, тестваме абсолютно всичките възможни варианти на този метод. Съответно, ако този метод се очаква в даден случай грешка да бъде хвърлена в него, трябва да тестваме и този случай. Затова е много полезно. В случая тест единствено и само ще мине, ако тази грешка се хвърли. В противен случай тестът фейлва, тъй като не е изпълнено нашето предположение, че всъщност трябва да се хвърли в случая на null pointer exception. Но реално погледнато тези тестове не се различават с нищо от тестовете, писали до сега, освен факта, че се пишат expected и
грешката, която очаквате да бъде хвърлена. Да. Както виждате, в случая може да бъде null pointer exception, който exception е един от градените, но може да бъде и някакъв custom exception, като например този, който показахме преди малко, device shutdown error. Но пак трябва да пише device shutdown error.class. Така, да, както вече казах, грешката. Нека да напишем малко тестове. Всъщност, не, сега ще пишем грешки. Вижда ли се IntelliJ? Да. Добре. Окей. Нека да продължим с нашите хора. Искаме да направим онлайн гласуване и имаме един клас, който е Voting Machine, в който има някакви методи с някаква логика. Така, имаме си един main, в който ще тестваме методите за целта. Методите, в които ни е логиката и main-а, ще са в един клас, за да може да се вижда всичко наведнъж. Така, имаме теста Vote, който, накратко казано, можем. Единственото нещо, което прави за целта на това демо, е проверява дали този, който гласува, възрастта му е по-малка от 18, защото, както знаете, ако си под 18, не можеш да гласуваш. Така, проверяваме си го това нещо и ако е по-малка от 18, ние искаме да има някаква грешка. За тази цел си правим грешката, която е просто един обикновен клас. Ние си го кръщаваме underage exception, който екстендва exception и имаме тези два реда, които са просто наследява конструктора на самия exception. Толкова е лесно да се напише грешка всъщност. Единствената разлика е, че после причетенето на кода ние знаем какво всъщност, какво се е случило и защо има проблеми в този код. Тоест, ако беше просто, ако хвърляме просто exception и после някой ни чете кода, ще почне да се чуди, абе, защо се хвърля този exception тук, аз не разбирам. Обаче, като се казва underage exception и сме му подали съответния меседж, който да казва, вече човека, който ни чете кода или когато срещне този exception, ще каже, а да, значи явно човека не е достатъчно голям за да гласува. Както виждате, този exception, когато го хвърляме, всъщност, нека да кажем, че просто искаме да напишем, че го хвърляме. Ето така. И си казваме, ако сме по-малки от 18, не можем да гласуваме, затова ще хвърлим някаква грешка. Е да, обаче тая грешка не можем да я хвърлим, защото, както Преси каза, когато хвърляме грешки, компилатора ни задължава да ги обработим по някакъв начин. И аз казвам, surround with try catch. Вече грешката ми е обработена. Искам да принтирам message. Всяка грешка си има message. Аз съм я го задала. И в случая, когато да кажем, нашия волтър в момента е Джейн, която е на 18 години. Опа. Всичко си е точно. Можем да гласуваме, да, обаче ако Джейн е на 10 години, да кажем. Аз трябваше да го изпринтя. Пак нищо няма да стане. Да, обаче Джейн е на 10 години, не може да гласува. Аз съм хендълнала по някакъв, поне по някакъв примитивен начин за сега, обаче за сега учим само концепцията за тези ексепшъни. Хендълнала съм по някакъв начин този ексепшън и моя начин е да кажа на
Волтера, че не може да гласува на разбираем за него език, без да има някакви огромни стак трейсове, откъде идва тази грешка. И в случая му казвам, sorry you're underage, you can vote. И да. Искам аз да допълня, в случая Лина реши да разреши своя проблем с TryCashBlock, най-вече за да може да покажем какво представлява TryCashBlock. Както обаче видяхте... Пак си мют на микрофона, преси рандом си мютваш микрофона просто. Значи има и друг вариант. В случая тя избра да го реши с TryCatch. Ако дадеш... може ли да отгоре да покажеш какви варианти? Да, това ще я направя сега, да покажа и другия вариант. Супер, окей. Okay. Да. Така, по същия начин сме си направили invalid vote exception, който се прави по абсолютно същия начин, просто името му е различно, защото искаме да се чете лесно нашия код. И ще проверим vote validity, като подаваме една булева променлива. Проверяваме дали vote-а е валиден и ако не е валиден, искаме да хвърлим друг exception. Обаче хвърляме го и то ни казва, абе не можеш да го хвърлиш без да го обработиш. Тук той exception е unhandled. Затова имаме два варианта, като аз при първия избрах да използвам try-catch. Обаче има и друг вариант да го хендълнем, като то е да го добавим ето тук, throws, да сложим след кръглите скоби на метода едно throws и да кажем името на exception-а. Разликата между двете е, че try-catch-а го хендълва на място този exception, а throws казва този метод, ако се използва някъде на друго място, ще ти даде пак грешка, която ще каже трябва да го хендълнеш този exception. Тоест, препредава задължението exception-а да бъде хендълнат някъде в бъдеще, да кажем. Преси, имаш ли да допълниш нещо? Да, може да го покажеш с горният, да видим как се хендълва, примерно. Да. Тоест? Тоест, махни try catch-а тук. И служи просто throws в сигнатура. За да видят разликата. Така. И да използвам долния, не ви разбрах, да използвам долния метод в корния или? Throws underage exception, за да как всъщност на по-горно ниво, когато се използва. Да, ясно. Да, ето го. Както виждате, отгоре да. Вече горни. Защо? Защото ценно сме препредали задължението, грешката да бъде обработена на друг метод, който използва нашия метод. Ние просто в сигнатурата казваме, този метод може да хвърли грешка, може и да не хвърли. И се едно сме предали сме задължението да се оправи тази грешка или да се хендъл, не може да се думата на български, по някакъв начин сме го препредали на следващо ниво, някъде където използваме ето този метод, обаче някъде в крайна сметка трябва да използваме все пак try-catch-а, защото иначе ще я предаваме безкрайно и все някъде ще гърми. Да. Тоест, в момента само сме предали задължението тази грешка да се обработи, но все още не е обработена. Но не сме я обработили и вече ще я обработим на по-горно ниво, като вече тук можем да я обградим с try-catch. Точно така. Заби ми екрана обаче. Супер. Така. Да, може да пробваме тук да я хендълнем, въпреки че ще стане същото нещо. Вече тази структура е много подобна на това, ако, примерно, Volt връщаше някакъв error code и в мейна проверявахме какъв е този error code, дали е 0123. По същия начин би изглеждал, само че има if, първо volt ще го присвоим някаква промен, след това ще имаме един switch или някакви if-ове. Същото е и с try-catch-овете, те са на практика едни малко по-сложни if-ове, които знаеш, че служат само за
само за грешки, само че са доста по-добре четими. И както виждате, всъщност отдолу, след като Линни изпълни нашия main метод, process finish with exit code 0. Това означава, че нашата програма всъщност е завършила своето изпълнение правилно, въпреки че сме имали грешка, защото сме обработили тази грешка. Затова да, exit статуса ни е 0, а не ви се дават едни огромни червени неща. Да, и тук виждаме exit кодовете, които все пак все още се ползват, обаче не е препоръчително ние да ги ползваме, защото не можем да си ги прочетем после. Нали, ако достатъчно време се пише код, ще се знае, че exit code 0 почти винаги означава, че всичко е окей, обаче е доста по-лесно да напишем, нали, ако не е окей, да напишем абе не е окей, защото това и това, нали, защото има, например, underage. Добре, мисля, че сме до тук с ексепшените. Някой има ли някакви въпроси? Скоро ние ще имаме, така че. Скоро ние ще имаме, така че по-добре ги задайте сега да ви станат ясни. Окей, никой няма въпроси. И вече Лина това нещо го показа. Всъщност има два варианта. Една грешка да бъде всъщност да бъде показано, че дадена грешка ще се хвърли или в сигнатурата с Rose или използвайки Try Catch Block, който да я огражда. В един случай просто предаваме отговорността тази грешка да бъде обработена на едно по-високо ниво, където използваме нашия метод, който хвърля тази грешка. Докато когато го оградим с Try Catch, всъщност ние сме се подсигурили, че грешката вече е обработена. Разбира се, всъщност има, когато пишете по-големи приложения, всъщност има едно определено ниво, един определен леер от вашето приложение, в което служи за обработването на дадени грешки, затова ще ви се наложи да ползвате Rows в сигнатурата. Но въпреки това, ако има как да го избягвате, да го препоръчваме, по-добре да го обработвате грешките, защото ако този метод го използвате след това в 100 места, всъщност, ако просто напишете в сигнатурата Rows Invalid Device Error, след това на 100 места или ще трябва да го напишете в сигнатурата, или ще трябва да напишете package блокове, което ще бъде наистина много неприятно, особено ако работите в по-голямо приложение. Да, и също така аз искам да допълня, че трябва да се придържате към консистентност на кода. Да. Не може в един клас, да, на едно ниво, да кажем, аз сега ги написах в един клас и Throws и Try-Catch, защото, нали, да се види всичко. Обаче не е окей, примерно, в един клас да имате Throws, Try-Catch, след това в по-горния едната грешка, която сте я хвърлили, или в един клас да я хващате с Try-Catch, пък да хвърляте друга с Throws. И така човек трябва да навигира супер много през кода ви, да разбере тия грешки и къде се хващат, на къде трябва да идем. Да, просто да е консистентно. На едно ниво се хващат грешките с Try-Catch. На всички останали нали, съответните грешки би трябвало да са с Throws. Да, когато един код е изграден правилно, всъщност има отделни леери. Един леер, който се грижи за user experience, един леер, който се служи за препредаване на информацията от интерфейса, който потребителите виждат към всъщност бекенда. И, кажем, в на това ниво грешките ще бъдат обработвани, а няма да бъдат обработвани на още на по-низко ниво, т.е. самия бекенд. Бекендът ще хвърля, примерно, някакви грешки, по контролери ще ги правят. Разбира се, за това нещо ще се говори малко по-натам, но е хубаво да знаете наистина, че на едно ниво се хвърлят грешки, на едно ниво се обработват грешките и е хубаво да следвате конвенцията, която вашият проект всъщност е прилага. Да. Доста чест източник на грешки е връщането на null, което не трябва да се прави. Разбира се, понякога в някакви редки случаи се налага да върнем null, обаче най-добре е да го избягваме това при всички обстоятелства, ако можем да го заобиколим по някакъв начин.
Ето тук има един пример за заобикаляне. Общо взето, когато връщаме нъл, повишаваме с супер много проценти възможността да получим null pointer exception, да трябва да го хващаме по някакъв начин, ако не го хванем да стане нещо ужасно, да си загубим информация или да знам да ни крашне програмата. Както виждате, тук имаме един лист от employees, който се казва employees, и този метод getEmployees може да върне null. Даже компилатора по принцип е достатъчно умен, че ни казва, ей, този метод може да предизвика null pointer exception. Когато може да предизвика null pointer exception някой метод, ние винаги трябва да имаме едно на ум и да заобикаляме използването на този метод с едни ифове, че това, което той ни връща, не е null. Понякога можем да забравим да ги напишем тия ифове, понякога тия ифове може да се наложи да ги напише някой друг и изобщо да не знае, че трябва да ги напише. Общо взето това е страшно осложняване на работата. Един начин за заобикаляне на това, специално в този случай, е да преправим така getEmployees, че тук имаме някаква логика, нали? Ако няма никакви employees в никакви елементи в нашия списък, да върнем един empty list, който за щастие в Java съществува като вече готов обект. И след това, когато използваме нашия for each, няма нужда да слагаме някакви ифове и да се чудим, абе, дали някой друг ще ги сложи, дали няма да стане някаква грешка. Просто ще, все пак ще има обект, който не е нулев. Това нещо може да се заобиколи не само с листове, с всякакви други обекти можем да връщаме по такъв начин някакви обекти, че да заобиколим връщането на null. Също така не трябва да се пасва null на някакви методи. Ето, тук имаме някакъв калкулатор, който приема две точки. Създали сме си един калкулатор и му подаваме някаква точка null. Защо му подаваме null, не се знае. Защо калкулатор ще иска да изчислява разстоянието между една точка и нищо, това не се знае. Ама явно някой си е решил там, че трябва да му подаде null. И това не е окей, затова не трябва да си решавате, че трябва да подадете null. Има много малки изключения, например, някои API-та очакват да им подадете null, някои API методи, ама това е доста по-адванст нещо, което на мен специално не ми е трябвало до сега в живота ми. Но ако ви трябва, ще го мастърнете. За сега нека да приемем, че не трябва да подаваме null на методи, за да не причиняваме това ужасно null pointer exception. Колелото на късмета. Да, ще зададем няколко въпроса и след това ще направим една почивка, 5 минути. Да. Така че, старайте се да... Или не съм чрез прочитането на екрана. За... А, да. Първият човек, който ще отговаря така и така е Христо, така че... Да. Така. Добре. Въпросът ми е, всъщност, това е втория да се подготви психически, че ще отговаря на въпроси. Да, втория ще е Петър. Но въпросът ми към Христо е следния. Защо, какво представлява, какво разбра за ексепшените и как се обработват? Ами, като използваме ексепшън и код остава по-чист, за възникналите грешки е по-добре да се използват те, отколкото return кодовете. Не е нужно да се пазят дълги списъци по този начин и не могат да бъдат игнорирани. Просто много неща казах, но общо взето това съм. Това е ключовата дума, с която може да се, която се хвърля грешка. Bounded exception. Не, общо взето... Try catch?
StrikeEdge обработваме, обаче ключовата дума, с която казваме на един метод, че ще хвърли тази, тази грешка, всъщност е throw, което си е хвърляне на английски, така че да, лесно се запомня. Да, да. Да. Тоест, StrikeEdge блокът е блокът, както те обясни, който малко или много наподобява един if, просто е малко по-чист начин за обработване. Не малко по-чист, много по-чист начин по-чист. За обработване на грешки, тъй като той така ще се използва само един за обработване на грешки. В него се обработват в този блок, всъщност се служи за обработка на грешки, докато ако на метод при, да кажем, някакво условие се налага да хвърли грешка или в сигнатурата пишем ключовата дума throws и съответната грешка, която пишем в сигнатурата throws и грешката, която хвърля, а някъде из логиката на този път всъщност трябва да напишем и throw и съответната грешка, която ще се хвърли, да кажем, ако няма такъв служител в базата данни, се хвърля invalid user exception, да кажем. Добре. Ирина? Да, въпросът към Петър. Okay. Аз вече забравих. Добре, The Boy Scout Rule, запомни ли какво е? Може би пак става дума за неработещ микрофон? Или просто Петър не отговаря? Не, мютното не работи. Поне аз не чувам да. Аз не чувам нищо. Сега чувам ли се? Да. Ами, като всеки път, като се минава през кода, да се ставя по-чист от предния път. Да. Okay. Добре. И понеже въпросът беше мъничък, ще питам още един. Трейнрековете какво са и защо трябва да се избягват? Ами, това е когато много методи в смисъл се таковат с точка и стават много дълги и може да стане някаква грешка. Да. И да не може да се разбере къде е грешката. Точно така. То на нас ни записва, че грешката е наред примерно 45, обаче в кой всичките методи се... Обаче наред 45 има 5 метода и тя търси грешката. Точно така, така че по-добре не го правете. Не е готино. Окей, okay, добре. Супер. Да, предлагам да направим сега и 8 до и 20. Примерно. Пивка. Окей. И ще се... Great success! Точно така, Тео. Да, точно така, Тео. Добре. Супер. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that. Предния път не съм много сигурна дали го споменахме, но всъщност има една методология, която се нарича test-driven development. Това всъщност представлява идеологията първо да се пишат тестовете и след това да се пише логиката. Какво печелим по този начин? Всъщност си гарантираме, че логиката, която имплементираме, ще има точно това поведение, което очакваме да има и няма всъщност да ни се да пишем тестовете прямо вече на готова логика и просто да ги пишем така, че текста да мине. Ако първо напишем тестовете и след това напишем логиката, всъщност сме задължени да направим логиката да работи спрямо тестовете, което пък от твоя страна ни гарантира, че логиката ще бъде написана правилно. Какво горе-долу представлява? Идеята е, че пишете един тест. Следващия слайд доста ясно го показва. Пишем един тест и в този тест всъщност това, което е отцветено в червено, не се билдва. Защо? Защото това все още го нямаме. Отиваме след това в production кода, създаваме си в този class temperature метода, който искаме да използваме.
след това реално теста ни минава. И повтаряме тази процедура отново и отново и отново. Пишем тест, виждаме, че този тест нещо не се билдва, защото все още не сме го написали. Отиваме в production code, да пишем това нещо, се връщаме и пускаме тест да видим дали минава. И да, както вече споменах, най-голямото предимство всъщност е, че по този начин се гарантира едно, че кода ще работи по начина, който искаме. Две, че няма да напишем код, който ще бъде прекалено сложен и не може да не подлежи на тестване. Което по своя страна ни гарантира, че в дългосрочен план всъщност програмата ни ще може да се разширява, тъй като ще имаме тестове, а тестовете ни гарантират, че ще имаме свободата да пишем нови неща или да променяме неща, защото знаем, че пуснем ли тестовете, ако нещо се щупи, много лесно ще може да намерим къде се чупи, а няма да правим промените на сляпо и да разчитаме, че нищо никъде няма да се промени. И другото нещо, което е, чистите тестове са много случаи дори по-лоши от... Чистите тестове са много важни, в някои случаи дори по-важни от чисти production code. Както казах, най-вече защото промените в противен случай са почти невъзможни или много скъпи. Искам само да кажа, представете си, пишете си production code, пишете си тестове, production code ви е идеален, чист, всичко е точно. Обаче тестовете се казват тест 1, тест 2, тест 5 и така нататък. Написвате ги тия неща, след това идват някакви други хора, започват промени в кода. Когато стават промени в кода, тестовете почват да гърмят, обаче тия тестове не са кръстени правилно, не са направени правилно, никой не знае какво точно правят. И в крайна сметка, за да се оправят тестовете, се отнема много повече време, отколкото да се оправи самия код. И в крайна сметка, тестовете или трябва да се пренапишат изцяло, което е много скъпо и много времеемко, или трябва да се махнат, което пък значително понижава качеството на кода. Да, всъщност Uncle Bob, за който споменахме и в началото, който е създател на, може би, най-известната книга за чист код, в книгата споменава една много интересна история. През 80-те всъщност е бил свидетел на създаването на една компания, която е направила един много готин продукт. Този продукт се е ползвал изключително много от професионалисти в дадена сфера. Но малко по малко всъщност качеството на кода започва да се влушава. Причината все повече бъгове има, времето, за което нещо зарежда, се увеличава значително. И главната причина... И в един момент просто компанията фалира. Години по-късно той също се запознава с девелопър от тази фирма. И след дискусия всъщност става ясно, че главна причина, преди която компанията фалирала, са именно лоши тестове. Тоест, те не са писали тестовете така, че да бъдат чисти, да бъдат подредени, а просто са писали някакви тестове, колкото да има тестове. В един момент след това всъщност, тъй като тестовете не са били добре именувани, не са били с добро качество, те са започнали да пишат все по-малко и по-малко тестове, бъговете са ставали все повече и повече, тъй като не са могли да се оправят и в един момент компанията фалира. Така че тестовете са наистина много важни, казахме го и на лекцията за Unit, казваме го и сега. Освен да пишете чист production code, трябва да пишете и чисти тестове. Сега да напишем малко тестове. Преспряли си споделянето? Да. Добре. Аз пуснах ли си моето? Не. Не? Не. Да. Така. Да. Добре. Имаме... така. Направили сме си един пакет Arithmetics и един в папката SRZ и един пакет Arithmetics в папката Test. Папката Test вече знаете как се прави на тези на Unit Test
упражнението. Показахме как се правят тези неща, така че няма да ги показвам пак. Добре, нека да видим какво все пак е Test-Driven Development. Имаме калкулатора, имаме и тестовете, които и двата са празни класове. Първо започваме да пишем теста си. Не, първо искаме да направим тестове с калкулатор, което означава, че за чисти тестове трябва да използваме before и before class. Това е доста важно. Така, before class ще имаме... Ще си създадем един калкулатор преди да изпълним абсолютно всички тестове. И... Така, създаваме си го. След това с анотацията before, преди всеки тест, искаме да го инициализираме този калкулатор. Добре. Така, ще го създадем така, преди всичко. Так, случай не... Да. Добре, създаваме си калкулатора. След това преди всеки тест ще го инициализираме. Всеки път ще бъде нов калкулатор. Така, и след това започваме. Нали, това са само началните неща, които нямат голяма връзка с самия клас, освен че създаваме една инстанция. След това започваме да си пишем тестовете, като виждате, че в калкулатора все още няма нищо написано. Първият тест е, например, искаме... Знам, че в калкулатора си ще напишем един метод, който ще умножава две числа. И затова нашия тест ще се казва test when multiply. Да кажем, че искаме да тестваме... Ще трябва да тестваме много варианти, обаче аз за сега за това ще направя само един и да кажем, че искаме да тестваме, когато умножаваме две положителни числа. Имаме си думичката ден. Направим ли първата с 0? Една от числата да е 0. Еми... Добре, окей. Okay. Абе, така ще го правя, защото така, тестваме две положителни числа, дали ще дадат положително число. Така съм си измислила теста. Може да измислим още много други тестове, обаче аз сега това ми идва на ум. Така, когато умножаваме две положителни числа, тогава искаме да върнем позитивен, бъркам английски и български се тая, резултат. Така, имаме си вече теста, обаче все още си нямаме метода. Сега, какво искаме да прави този метод? Да приема две числа и да ги умножава. Значи, най-вероятно методът ни ще се казва multiply и резултат. И ще си направим един резултат. Резултатът ни ще е равен на калкулатор.com. И ще имаме 1 и 2. Така, този метод обаче не съществува. Отиваме на него, той е червен, казва ни, абе, не съществува, обаче ти можеш да го направиш в калкулатор. И с това аз ще се възползвам от компилатора и ще си го създам наготово. Както виждате, то го създава, не знае точно как иска да ми се казват нещата, затова го създава с и едно, това задължително трябва да се смени. Да кажем, ще се казват first number и second number. Тук няма кой знае каква логика да влагаме в двете числа. Така, оставаме си го. Basic вече съществува този метод. И сега искаме, когато този резултат се появи, искаме резултата ни да е по-голям от 0. Това ще асъртваме. Също така можем да си го изведем и в
отделна променлива, за да е по-ясно. Ето така. Вече се разбира какво става, за какво става дума в теста. Имаме един резултат, когато умножим две числа. След това имаме какво искаме да тестваме, а ние в случая, подразбиращо се от името, искаме да тестваме, че когато сме ги умножили тези две числа, резултатът е по-голям от 0, защото и двете са положителни. И след това искаме да видим дали това е истина за тези две числа. Нека да видим дали е. Бютваме, така, така, така. Да, обаче не е истина и ние си казваме, абе, защо не е истина? Чакайте видя тук в имплементацията на метода. А, да, аз просто ретървам 0. Как да си напиша логиката така, че да е вярно? Ами, искам да ги умножа. Но нека да направим, по принцип с тест driven development трябва да правим минималното така, че да минава тест. Така, че не е нужно да ги умножаваме. Нека просто да връщаме first да. Number. Добре. Добре, да пробваме да върнем first number. И пак да си ръннем теста. Да, теста не минава. Сега следва следващия тест. Ще си направим още един. Искаме да видим дали да кажем дали когато умножаваме две отрицателни числа, тогава пак се връща положителен резултат. Така, имаме същото нещо, почти. Само, че числата ни са отрицателни. Добре. Така, и рънваме си всички тестове. Само кондишъна май трябва да е по-малко от 0. Моля? Кондишъна резулт по-малко от 0. Не, пак трябва да е по-голямо, защото при умножаване на две отрицателни числа се получава положителен резултат. Yes. Да. Да. Така, виждаме, че единия ни метод, единия ни тест, който преди малко си минаваше, си минава пак. Ето го, имаме тикчето. Обаче другия тест не минава, имаме някакъв проблем, assertion error. Явно логиката ни не е правилна. И започваме да мислим нова логика. Как и в единия случай, и в другия случай ще ни минава теста. Ами, според мен тази логика е като ги умножим. Така. Нека да ръмем пак всички тестове. Да, минават, значи логиката ни е правилна. И също така, набързо да покажа още един тест. Като цяло има още доста случаи, които могат да се изтестват тук, обаче нямаме време, затова ще сме само с тези двата. И още един тест, защото споменахме за тези, които очакват да имаме някакъв error. Аз искам да си напиша тест, който да хвърли някакъв exception. Аз искам да си напиша тест, който когато разделим едно число на 0, искам да видя дали стават нещата и дали всъщност се хвърля този exception, че деление на 0 не става. Съществува си такъв exception. Arithmetic exception. Така, и теста ми е public void.
Както споменахме преди малко и както Ирина се каза сега, всъщност, освен наши custom exception, могат да се хвърлят и някои вече, които са готови. В случая arithmetic exception е изключение, което вече съществува. Не сме си написали ние, но удобно е примерно no pointer exception или array out of bounds exception. Да, като цяло са ни написани някакви готови ексепшени, които ние можем да ползваме. Ако вече не можем да си намерим готов ексепшен, не можем да намерим в Google, че съществува такъв, си пишем наш. Добре, и искам... всъщност, аз искам да направя само едно нещо, което е да изчисля... едно делено на 0. Добре, нямам такъв метод. Ама ще си го създам. О, не трябва да е void. Така. Не трябва да е void, а да е int. Говорим за целочислено деление, да кажем. Така, имаме... не съм сигурна как се казват на английски. Някой знае ли? Там делимо и делител. Еми, не знам как се за това пак ще се казват first number и second number, но... Може да изкратиш divider и divide, макар че това втората сигурност не е вярно. Да. Добре, да кажем, че са така думите. Така, и да върнем нещо си. Използвайте по-добри имена. Точно за демото ползваме тези. Да, да. Ако сега имах време, ще я си гугълна да видя, абе, как се казват делимо и делител. Добре, рънвам си всички тестове. Един тест фейлва. Защо фейлва? Не хвърля никакъв error, а ние не хвърля никакъв exception, а ние искаме да хвърля exception. Еми, тогава... Да, знам, да го направим да хвърля exception. Mm-hmm. Така, искаме да върнем. Да го направя ли да хвърля exception или направо да го правя... Просто направи че... да си ретърва. Направи си го пак да ретърва 0, обаче горе напиши throw new arithmetic exception. Да, да, ама нямаме време. Добре, да. Правим така, че да го накараме да работи. Както не знам дали видяхте в презентацията, имаше един цитат: first make it work, then make it right. Да, по този, с този начин на мислене, всъщност кода, който се създава, е минималистичен. Минималното количество код, което да удовлетворява изискванията на програмата. Правиме първо тестовете. Тестовете са много конкретни, изискват конкретни неща. Правиме ги да работят. Ако всичките ни тестове са по бизнес изискванията, то тогава кода ни работи. И това е цялата идея. Затова това е процесът, че само единствено трябва да удовлетвориш тестовете, защото ако го направиш и ако програмата ти работи по начин, по който се очаква да работи, това означава, че първо, че има 100% код каверидж и второ, че си го направя по възможно най-простия начин. Да, това е важно. Защото се итерирал на много кратки стъпки. При тест driven, ако имаш голям coverage, това ти гарантира, че програмата ще работи. Ето сега работи, обаче ако напишем следващия тест, който ще искаме... Ох, ще си копирам един, защото много напреднахме с времето. Тест when divide positive by positive then return positive. Така. И нека да видим. Ще си имаме result. Divide. Искаме да разделим 4 на 2. И искаме да видим, че резултата е по-голям от 0, което пак, нали, вече си го имаме написано. Ръмваме си всички тестове, понеже последните ги накарахме да работят.
Обаче пак някакъв тест фейлва и виждаме какво става. Абе, хвърляме някакъв ексепшън, където не трябва да го хвърляме, обаче пък на друго място трябва да го хвърляме. Значи някак си трябва да го направим така, че да стане, че на някакви места се хвърля, на други не. И как можем да го направим? Като го разкараме това нещо от тук. И... си разделим двете неща. Нали, мислим си логиката по какъв начин може да стане. А, като цяло трябва да се пишат доста повече тестове, обаче това е само демо на как трябва да става. Правим тестове, накараме ги да минават, след това правим следващия тест. Ако той не минава, променяме логиката така, че да минава и той. Правим следващия, ако и той не минава. И така, докато не покрием огромна част от кода си, ако не и целия. И така, всичките ни тестове минават. Всичко е точно. Да кажем, че имаме 100% code coverage, който ние нямаме в момента, обаче да кажем, че сме изписали всички тестове, те минават и чак тогава вече сме сигурни, че програмата ни работи окей. И ако пипнем нещо, няма да я щупим. Добре. Дай на презентацията сега. Да, давам. Чакай, че съм доста далеч. Аха, тук съм. Пак си се смютна от микрофон. Лагвам ли ви или не? Не, супер си. Okay, добре. Така. И поговорихме се малко за това какво е Test Driven Development и как се прилага. А сега ще си кажем какво прави един тестист. Лина вече спомена част от нещата. Едно, четимост. Текстовете трябва да бъдат много добре именувани и да бъдат много добре с добре описана логика, защото много често, сигурно съм, че го споменахме по време на лекцията за юнит тестовете, понякога тестовете служат за въвеждане на нов служител в вече съществуващ проект. Тестовете са показателни за това как работи нашето приложение, какво очакваме да прави нашето приложение. Затова понякога преглеждането на тестовете е много полезно и много бързо можеш всъщност да бъдеш въведен в вече голям съществуващ проект. Но и не само заради това, всъщност тестовете ни помагат всъщност да разширяваме функционалността на нашето приложение, тъй като си гарантираме, че ако направим дадена промяна, дори да щупим нещо, ще намерим проблемът много бързо. Хубаво е да бъдат именувани по така наречената UN-Ben конвенция, където UN всъщност показва какво е условието, при което тестваме нашия метод, а Ben е резултатът, който очакваме да бъде, да се случи. Трябва да избягваме повторенията, затова всъщност използваме before-after клаузи или before клаус и after клаус. Благодарение на тях всъщност повтаряща се логика може да я изнесем и да се случва само веднъж, тъй като, както знаем, before се изпълнява преди всеки метод, а пък before клаус се изпълнява преди абсолютно всички тестове. И както видяхте, да, давай. Продължи. Както видяхте, използвах before, за да не инициализирам този калкулатор преди всеки един тест, защото това ще е ужасно много буклучив код, който ще просто да задръства останалата част. Да, именно. Това ще бъде една и съща логика, която да се повтаря навсякъде. Не е много окей. При положение, че може това нещо да се избегне. И другото, което един тест тества само една концепция. Тестовете сами по себе си са методи. Т.е. както един метод прави едно нещо, така и един тест трябва да тества само едно нещо. Само един случай. Пак за примера, имахме за позитив number, за негатив number, щяхме да имаме за позитив и негатив, за негатив и позитив. Като цяло, всяко си е съвсем отделно за себе си. Не е просто да тестваме, може ли да дали. Да, и това малко или много ни препраща към едно от първите неща, за които говорихме. Ако има, в случай нямаше как да се избегне, но ако има как, е по-добре всъщност нашите методи да не приемат много параметри, тъй като, както сме видяхте, това са изключително много случаи, които трябва да бъдат тествани. В случай нямаше как да се избегне, но ако има как, е по-добре да го направите. Или нададете, за пример, как всеки път се подава някакъв стринг, който стринг всъщност не е нужно, не е било нужно да бъде подаван всеки път.
И така, какво представлява Build Operate Check Pattern? Може би не сте знали, може би вече го използвате, но не сте знали, че се казва така. Първият ред от нашите всъщност създава обектите, които ще тестваме. В случая си създаваме някакви страници с някакво съдържание. Втората част от нашия тест всъщност оперира върху вече създадените обекти. Както виждате, между отделните части на тестовете има по един празен ред. По този начин най-малкото визуално представяме какви ще бъдат, какви са отделните части на нашия тест и е много по-лесно някой да се ориентира в нашия код. И третото са вече е проверката на резултатите, дали са такива каквито очакваме. Най-вече проверките ги правим с assert. И с assert. Така. На мен ми заби, не знам. Добре. Така, да. И сега за избягване на повторенията, както виждате, това е пример от тестовете, които правихме заедно, когато учихме юнит тестовете. Виждаме всъщност, че си създаваме някаква променлива highway, след това имаме car, след това добавяме тази кола към highway-а. Виждате, че в този клас това нещо най-вероятно ще се прави във всеки един метод, за да тестваме различни неща, което означава, че ще имаме примерно 2 или 3 реда код на абсолютно всеки един метод, които ще се повтарят, които не е нужно да се повтарят. Затова решението е много просто. Решението е да използваме before class и before. В before class всъщност създаваме, инициализираме по-скоро обекти, които няма да бъдат променяни по време на изпълнението на нашите тестови методи. Ние просто ще ги използваме в случая за добавяне, примерно, към магистралата. А пък в before, както Илина показа преди малко с калкулатора, всъщност всеки път инициализираме даден обект, който ще модифицираме с цел да тестваме неговата функционалност. Да, и в случая с един тест, този код изглежда повече от предния код, обаче с 500 теста по 3 реда допълнителни на всеки тест, стават 1500 реда код, в който ще се загубим. Да. Какво означава една концепция на тест? Някои от вас може би са си мислили, че това означава само един assert на тест. Това не е така, може би до момента сте писали само такива тестове, но реално може да ползваме повече от един assert и все пак да тестваме една концепция. Нека, например, да вземем този тест за пример. Искаме просто да проверим дали едно число се намира в даден интервал. Съответно, ние нямаме как да направим това, ако нямаме по-малко. По-добре да го направим с два асърта. Един, който да проверява дали числото е по-голямо от лявата, по-малко от лявата граница, и един, който проверява дали числото е по-голямо от дясната граница, и да ползваме assert false. Както виждаме, ползваме два асърта, но всъщност тестваме само една концепция. Ако тестваме вече две различни неща, например, в първият пример, който дадохме с създаването на някакви страници, ето тогава, ако създавам някакви страници, ако освен да проверката дали дадената страница съдържа някакви неща, проверяваме дали дадената страница и XML, това са вече две отделни концепции, затова не е хубаво да бъдат в един и същи тест. И сега ще си поговорим за акронима FIRST. Това всъщност, ако следваме този акроним, ще си гарантираме, че нашите тестове ще бъдат чисти и лесни за разбиране от всеки, който ги гледа. F е за fast. Какво означава тестовете ни да са бързи? Защо го искаме по-скоро това нещо? Ако отнема много време тестовете ни да се изпълнят, това означава, че ние ще ги пускаме по-рядко, тъй като няма да искаме да чакаме, примерно, половин час за да всичките тестове. Предпочитаме, примерно, това нещо да ни отнема 10 минути. Ако ги пускаме по-рядко, това означава, че ще намираме бъгове в много по-късен етап, което пък от своя страна би означавало, че ще отделим много повече време и ресурси, за да оправим тези проблеми, отколкото ако сме ги намерили в възможно по-рано.
Да, independent, това означава, че тестовете не трябва да разчитат едни на други. Това го казвахме и по време на лекцията. За unit тестовете казваме го и сега. Много е важно, че тестовете трябва да бъдат независими едни от други. Причината е много проста. Ако тестовете зависят едни от други, ако един тест гръмне, всичките, които са свързани с него, ще гръмнат и те и няма да може да се ориентираме къде е точно, в кой от всичките всъщност методи е проблема. Тестове е проблема. Repeatable означава, че трябва да могат да се изпълняват на най-различни среди и въпреки това те да бъдат с един и същи резултат. Т.е. дали ще ги ръмваме в production, дали ще ги ръмваме в QA среда, дали ще ги ръмваме на нашия лаптоп, докато се прибираме от работа във влака и нямаме интернет. Тестовете ни трябва да имат един и същи резултати и това ни гарантира, че няма да си намираме оправдания, всъщност тестовете ни да не ги подкарваме, тъй като примерно средата в момента е заета. Self-validating. До момента тестовете, които сме писали, всичките са self-validating, тъй като използваме класа assert, който пък от своя страна ни гарантира, че те имат boolean output. Тоест, те или минават, или не минават. Или резултатът е изпълнението им е true, или е false. Няма какво да се сбърка. По този начин, всъщност, то много по-лесно разбираме дали тестовете ни са правилни или не. Не е нужно да четем, примерно, някакви аутпути и ръчно да сравняваме дали два стринга са еднакви или не, тъй като в този случай проверките са бавни и несигурни, така че е хубаво да си ползваме класа assert и методите, които той предоставя за проверка. И timely, това до някаква степен е обвързано с test-driven development и методологията и идеологията. Като е хубаво тестовете да се пишат точно преди продъкшн който трябва да тестват и така няма да си намираме оправдание, че готовия код е прекалено труден за тестване, прекалено обемен за тестване и всъщност системата, която ще си изградим, ще е тестфайма и няма да имаме проблеми в пътя с нея. Реално, ако не изберете test-driven development, няма нужда да ги пишете точно преди production кода, обаче трябва да ги пишете заедно с production кода, който тестват, т.е. малка част production код, малка част тестове, за да не трябва накрая да изтествате абсолютно всичко, защото това е почти невъзможно да се прочете и да се изтества целият огромен код, който е написан накрая. Така, за класовете да поговорим. Вие може би сте говорили за класове, но сега ще кажем няколко добри практики. Първо, те трябва да са малки, както и методите. Трябва да отговарят за едно нещо, обаче не по същия начин, по който методите да отговарят за едно нещо. Има един принцип, който се нарича Single Responsibility Principle. Всъщност, всеки клас трябва да отговаря точно за определена част от функционалността на програмата. Няма как, т.е. има как, обаче не трябва. Един клас, например, да отговаря за, нека да кажем, за каране на кола и говорене на човек. Не знам дали става ясно. Да, не може един клас да отговаря за базата данни и за юзер интерфейса. Окей, така може би е по-добър пример. Това е много често срещано всъщност, което съм виждала аз поне, че много хора много мешат юзер интерфейса с логиката, което не трябва да става и това е нарушаване на Single Responsibility Principle. Така и тази част, за която отговарят, трябва да си бъде в този клас, не трябва да се разхвърля и с останалите класове. Също така, нещо наречено кохезия, това нещо може би не сте го чували досега, а може да сте. Това е степента, до която отделните компоненти на един клас са свързани един с друг. Висока кохезия е когато много елементи са много свързани. Максималното ниво на кохезия е когато всички класове използват всички променливи, обаче то всъщност не е много добре да се прави. Трябва да се стремим към високо ниво, обаче не към най-високото, защото да, не трябва да прекаляваме все пак. Ето тук имаме един клас, пример на висока кохезия, обаче не на максимална все пак. С пример за добър коментар също така. Както виждате, имаме една променлива top of stack, която се използва във всяка функция. Ето по този начин. Имаме и един list elements,
който се използва пък в две от три функции, което прави кохезията или свързаността на класа доста силна. Когато кохезията е слаба, това означава, че най-вероятно трябва да се раздели този клас на повече класове. Защото ако имаме функция, ако имаме, например, някаква променлива, която се използва от 5 функции, а имаме 100 функции в нашия клас, означава, че тази променлива с тези 5 функции най-вероятно могат да се изнесат в отделен клас. Също така да спомена и коментара, който е хубав to-do коментар. Тази функция би трябвало да хвърля exception, защото може този списък да е празен, може да стане, може да станат някакви проблеми, обаче още не сме го написали и трябва да си го напишем. Важно е да си го напишем, затова сме сложили to-do. Организацията на класа също е доста важна. Първо трябва да се пишат, това всъщност е подредбата, по която трябва да се пишат нещата. Първо трябва да се пишат константите, след това private статичните променливи, да, след това private обикновените променливи. Много рядко трябва, ни се налага да използваме, даже трябва да го избягваме, възможно най-много, да използваме public обикновени променливи, но все пак, ако ни се наложи, трябва да ги сложим след всички private променливи. След това следват функциите, като public функциите проследяват списъка ни с променливи, както сме го написали, а съответните private функции, които се използват от дадена public функция, трябва да бъдат непосредствено след нея, за да може да си четем, това е метафората с вестника, за да може да си четем кода като вестник, т.е. виждаме си public функцията, която ще може да се използва извън този клас и след това виждаме тя на какви по-малки подфункции е разбита в нашия клас. Ето, както виждате тук, имаме си една public функция и под нея имаме двете private функции, които тя използва, за да не се налага да навигираме из целия клас, за да ги намерим. И всъщност това е. Сега Прези ще реши задачка. Добавих един слайд, обаче той не се е добавил. Може би трябва да изгаса презентацията да я пусна наново. Който е с книгата на Uncle Bob. Аз ще го покажа сега. Да, Прези ще го покаже. Добре, аз изпирам шерването и Прези започва с нейната задачка. Да. Ти виждате ли? Да, обаче го пусни. А, да, то всъщност. Това също се книгата, за която говорихме през цялото това време и която силно ви съветваме да прочетете. Наистина книгата е много полезна. Идеята е, че всичките примери, които са дадени, са за Java, което е много готино. Въпреки това, книгата не е само за писане на чист код на Java, ами писане на чист код като цяло. Така че много ви съветваме да го прочетете, наистина ще ви бъде много полезна. Това е Uncle Bob, който всъщност е едно от светилата в нашата сфера. Много добра книга с много примери, така че... Да, книгата е много полезна. Силно препоръчителна. Даже да не кажа задължителна. Да, наистина, прочетете я. Много е, много е полезно. И... Така. И сега ще решаваме задатки. Сега ще ви покажа код, който съм писала, когато съм била курсист като вас. Вчера се разрових, намерих си старите домашни и всъщност съзнах колко грешки съм допускала, когато съм писала своя код. Не съм преправила нищо, т.е. кодът е такъв какъвто е, колкото и вчера да ме сърбяха ръцете да правя поне някои неща, не съм пипала нищо. Така че, нека сега да видим какво съм създала и защо е толкова лошо. Така, задачата е всъщност да се моделира библиотека, като имаме си един Class Edition, имаме си книга и вестник, които са като
имплементации на инстанцията Edition. Имаме си library и имам test library, което е било моя вариант на тестове, също за да проверя функционалността на своето приложение. Само искам да попитам, достатъчно голям ли е шрифта? Да. Окей. Добре, нека сега да започнем с Edition, което трябва да бъде най-абстрактният клас в приложението. Така както виждате, от гледна точка на форматиране, кода ми въобще не е форматиран. Ужасен е. Нямам празници. Hell no! Знам, че е зле. Не е нужда да ми се натяква и с звуци. Но, както виждате, тук съм слагала някакви неща. Въобще не съм го рефакторирала. Нямам празни редове. Абе, не е готино. Това е на пръв поглед. Само като погледа някой код, да знае, че нещо не е окей. След това, като се зачетеме всъщност из логиката, виждаме колко много проблеми всъщност има в този код. Първо имам си някакъв клас Edition. Защо в него всъщност приемам инстанции на Edition, за да мога да променя валюто на тази променлива? Абсолютно никаква представа нямам. Така съм преценила, така съм го направила. Това, че няма абсолютно никаква логика, това нещо е отделен въпрос. Не съм си написала какви са ми променливите, дали са protected, дали са private. Хубаво е да се пишат тези неща, за може все пак, когато някой ви чете кода, да знае какво ви било намерението. Разбира се, ако не напишете нов modifier, това нещо пак ще работи, пак няма да може да се достъпи от страните, това е package private. Но пак, след това, пак тук съм си добавила някакъв edition и най-ужасното нещо, което съм направила, е всъщност в този клас, ако искам да взема детайлите, освен че приемам като аргумент Edition, което е абсолютно безмислено, всъщност всеки път проверявам дали даден Edition е инстанция на книга или инстанция на newspaper, тъй като класовете newspaper и book наследяват Edition, което сами можете да предположите колко лошо е. Ако след това си добавя още 10 различни класа, трябва 10 пъти да пиша instance of. Така че, тук имам някаква променлива те, какво прави това те. Аз си знам, че това те тук всъщност бори колко пъти съм си взела, съм питала за съответното издание, колко пъти му се взимала информацията, но това само аз си го знам. Никой друг не го знае. Има искам някакъв... добавя, преси извинявай, че това instance of е излишно, защото всъщност това е целта на наследяването, компилатора разбира за какво става дума. И да пробваш да потърсиш те също така. Да, ако направя да потърся те, примерно, ами успех, имам 75 всъщност варианта за те в код, който е 44 реда. Представете си колко трудно ще го намеря, това не е толкова ми трябва. Така че това е абсолютно... как да кажа, ох, аз толкова се възмутих, че си спрях поделянето на екран. Ма то си за възмущение. Та не е окей, не е яко. И толкова сега ще го рефакторираме за 20 на минути, поне колкото може да го рефакторираме за това време, което имаме. Нека да разгледаме набързо всъщност класовете Book и Newspaper. Всъщност Newspaper, както виждаме, и Book и Newspaper наследяват Edition. Това, че въобще не съм използвала логиката за наследяване и това, че мога да си override методи, няма да коментираме. Това сега ще го направим. Сами виждате, че това да допускаме грешки в никакъв случай не е лошо, защото благодарение на тези грешки аз малко по малко всъщност съм се научила да пиша код и съм на нивото, на което съм в момента. Така че е хубаво наистина после да отделяме, тогава не съм го правила, но от днешна гледна точка, всеки път, когато се приключа даден код, просто минавам отгоре, виждам какво не е наред в този код, опитвам се да го рефакторирам, отделям 3-15 минути да са, отделям някакво време и старание всъщност да го преправя и да оставя кода чист, така че когато след примерно 10 дена го отворя, да знам какво се случва. Това е сравнително лесна логика, затова в момента ми е лесно да се ориентирам
кое какво е, но представете си, че всъщност трябваше да имплементирам нещо за нещо много по-сложно. Никакъв шанс няма, че да се оправя, защо съм го направила по това начин. Така че, нека да минем набързо и да видим какво се случва тук. А, първото, което е, тъй като искам целият клас да го форматирам, бих използвала Ctrl Alt L. Поне, за да може да се форматира и нещата да са така, както трябва да са, и имам по един празен ред. Същото нещо, което бих направила... Пресли. Да. Yeah. Имаше и комбинация за подреждане, извинявай, забрах да я спомена, имаше комбинация за подреждане по този начин, по който казах на класа, с как се подреждат променливите, private, public и така нататък, и също така функциите. Има и такъв шорткът, който не мога да се как е. Да, я съм мога да се скъпи. Тео? Ами, ако отидеш на код отгоре в менюто, би трябва да има rearrange. Да, rearrange code. Да. Но този е подреден по съответния начин. Имаме... Не, това съм направила. Да. Само една секунда. Ще ми извините. Да, една секунда идвам. Не може да, да намерите всичките грешки, които са в този код за една секунда там. Аз искам да кажа, че променливите нямат модифайери също така, което автоматично ги прави public в Java. Ами да, не ги прави public, но прави ги package private, обаче пак, пак не е окей. Okay. По дефолт ги правим private и вече ако трябва да ги правим нещо друго с private, трябва да се замислим защо ни се налага да го правим това нещо. Да, ами съжалявам за прекъсването, но тъй като ще ползваме наследяване, в случая бих си направила първоначално да бъдат Protected. Забирате, ако го напиша правилно. Другото, което е абсолютно абсолютно глупост е. Ето тук да приемам Edition. При положение, че аз искам просто да сетна availability-то. Това е много грешно. Това нещо го махам. Същото е Restore. Дори аз бих казал, че трябва да помислим дали искаме да оставим предишния метод да се казва book. Да, знам, че е глагол, нали, т.е. взимам под найем, обаче при положение, че имаме модел, който се казва book, може това да създаде объркване. Значи това ще го направим. И както виждате, ето тук съм сложила някакъв коментар. То съм преценила, че искам да го сложи този коментар, при положение, че е безмислен. Абсолютно нямам никаква представа. Така ми се е сторило. Окей, когато съм го писала, така съм го направила. Обаче този коментар сами виждате, че той е клътър коментар. Той е... няма никакъв смисъл. Абсолютно никаква информация не дава, която би ни била полезна, просто задръства кода ни. Така че... това нещо го махам. Реално и е давало информация този коментар, когато не е знаела нещата за return и си е била написала, че не може да се използва като име на... обаче вече не важи изобщо. Да, добре. Някой да ми даде предложение, примерно как мога да го именувам. Take. Take home или не знам нещо такова. Добре, take и restore ми звучат като достатъчно полезни. Другото, което е след available, в случая няма да го ползваме, тъй като ние ще модифицираме тази променлива единствено и само с методите take и restore. Което на нас всъщност този метод не ни върши никаква работа. И вместо да го оставаме и така, както виждате, този тем в сивичко, защото не се ползва и няма и да го ползваме, е по-добре да го махнем, защото е излишен. Това е логика, която наистина просто само ни пълни кода, а не прави нищо.
И да не го документираме, понеже ни е страх да го махнем. Също. Да, по-добре да го махнем. Наистина много по-добре да го махнем. И сега идваме до ужасното нещо, което е get details. Наистина това е потресаващ метод. Да, какво е най-добре да направим? Най-хубаво е всъщност това нещо да го оставим като метод тук и след това да го оверайдем в съответните инстанции, в book и в newspaper, така че тази... Както виждате, тук съм си коментирала някакви неща. Аз не си знала защо го правя това нещо. Другото, което бих променила първо е на фактор. Details requested. Да. Така е много по-чисто и ако напиша Times Details requested, както виждате, имам само две срещания. Много по-лесно се търчат, колкото те. И така, единственото нещо, което е валидно и за book, и за newspaper е всъщност is available. И ето това нещо тук. Така, него ще си го изнеса като логика, която ще имплементирам тук. What is this? Нещо ще го махна от тук. Може да не го ползваш като метод. Аз го ползвам като... О, да, да, като метод го ползваш. Няма смисъл да използваме методи за достъпване на неща, които са ни в нашия клас. Ние може да си ги достъпваме от класа. Абсолютно. И това нещо го махаме. И разбира се, махаме този edition, който няма смисъл да се подава. При положение, че сме в класа edition и се опитваме просто да достъпиме информация за параметрите, които са ни в... Значи, ако аз няма защо да даваме edition. Няма смисъл. Така, кодът ни е едно от 45 реда стана 25. Две, кодът е много по-чист, много по-разбираем. И всъщност, после като го погледна, наистина ще знам какво правя. Идваме в book. Тук имаме съответните модификатори. Имаме retrieve book name, retrieve book author и retrieve year of publication. Нека сега да си оверайднем. Методът ни се казваше как? Get details. Първо бих си викнала супер така get details. И след това, всъщност, само за секунда това нещо ще го направя. И го правя така, за да не ми се налага да го пренаписвам. Както Лина вече спомена, не е хубаво всъщност да ползваме методи при, за достъпване на дадени променливи, докато сме в самия клас. Това е много по-хубаво всъщност да направим this. Много по-чисто е, не мислите ли? Също ще направим в newspaper. Super details. Тога ще поставим е това колкото си опираме и това нещо махаме за винаги. И а...
Окей? Okay? Някой нещо като коментари? Да, ние тук направихме това, което аз бих нарекал техническо рефакториране. Yeah. Тоест, без да се замисляме твърде много за бизнес логиката, подобрихме кода, така както би трябвало да бъде написан. Следваща стъпка, след като свършим с техническото рефакториране, е може да направим и логическо рефакториране. А вече замислим дали нещата, които са написани, въобще имат смисъл и дали няма по-добра логика за тях. Да, точно така. Един проблем, който също видях, който пак е технически, е пак, но никой от вас не споменава, всъщност, че в класа newspaper всъщност getterите ми се казват get newspaper name и get data publication, докато в edition са в book, съжалявам, са retrieve book name, retrieve book order и retrieve year publication. Това не е хубаво, въпреки че и двете сами по себе си ни дават информация за това, че връщаме информация за даден аргумент, параметър. Да, аргумент. Всъщност трябва да следваме най-същата конвенция във всичките класове, които са в нашия проект. Затова не е хубаво да се казват retrieve, ами е хубаво, примерно, да се казват get, което е всъщност стандарта. Само по себе си името е описателно и дава информацията, която ни е нужна, но трябва да следваме един и същ шаблон навсякъде, за да може всъщност кода ни да се квалифицира като писко. Всъщност ето какво ни дойдем пак. Кажем rearrange. Номер къде? Rearrange code. Видиме дали нещо няма да се промени и така. Окей. Така, оправихме за момента, това съм чиста, оправихме за момента проблемите, които намерихме, но нека така да видим каква е логиката, примерно в library, като сме написали. Първото нещо, което виждам, което IntelliJ ми подказва, че е грешно, а когато писах на Eclipse, Eclipse не ми казва, че е грешно, е всъщност, че имам misspell на думата адрес, което е хубаво да го преименуваме това нещо. Тук пак. И виждаме, че всъщност тук кода ни вече е щупен. Защо е щупен? Ами защото сме правили нещо, което не знаем какво е точно. Сега нека да погледнем и да се опитаме да оправим всъщност логиката. Виждаме, че си имаме един конструктор. Конструкторът на ни е интересен. И тук всъщност коментара съм го сложила. Защо? Защото явно името ми не е било достатъчно описателно. Това момент ми не е било достатъчно писателно, съм преоценила. Да, тук мога да сложи един коментар, който коментар в бъдеще може да ми помогне да разбера каква е логиката на този метод, което е само по себе си грешна концепция, която трябва да следвате, или нам спомена преди, ще спомена и сега, че всъщност един коментар не компенсира за лош код. Колкото и да ви е добър коментар, по-добре да си рефакторирате кода, да преименувате каквото е нужно да бъде преименувано, за да може всъщност кода ви да бъде четим, а не да сложите някакви коментари, защото в бъдещето коментарите кода може да се промени. Ако не промените коментарите, всъщност те биха били подвеждащи. Но какво съм направила? Check if the is in the array list. Какво значи това? Не знам. If not print, this edition does not exist. Сега. Или напак и на Карибите. Всъщност, какво тук подавам някакъв array list, който всъщност editions in the library и някакъв edition, който искам да бъде проверен дали съществува. Защо съм го направила по този начин, не знам, но в момента това ми се струва като много лоша логика. Много по-добре всъщност аз да си паза един array list в класа library, към който да добавям всъщност съответните едишени, а не да ги пазя в просто някакъв array list и да го подавам на класа library, който да прави тия проверки. Това нещо, истина, е безмислено. Много по-добре е тук
да си направя един лист. Защо бих използвала лист? Ами защото лист е нещо много по-генерално и в един момент, ако претена, че не искам да използвам array list, много по-лесно би ми било да го спомена. Array list е нещо много по-конкретно. Ще го кръстя или на предложение как да го кръста. И... Знам ли? Да, примерно. И всъщност би си направил един метод add. Нещо, що е статик. Ами, аз не знам, що е статик. Така съм преценила, така съм го направила. Ще направя public void add. Бих приемала addition. И всъщност бих правила addition. Разбира се, сама по себе си логиката за момента не е правилна, тъй като в листа може да има повторения. Съответно, ако вече тази книга имаме веднъж в библиотеката, не е много хубаво да си я слагаме още веднъж. Ще кажем, че нашата библиотека искаме да бъде само с едно копие от съответната книга, така че това в момента не е вярно и трябва да бъде преправено. И сега бих сложила един коментар. Което би го правил в, да кажем, малко по-късен етап през този ден. Хубаво да си направим един метод remove, който би приемал addition. И да кажем additions, remove addition. Всъщност тук бих го преправила, тъй като в момента не смятам, че е много подходящо име. И напиша additions и да. Разбирате, това име в някакъв момент би го променила. Може да е available additions. Ами, то не, а то няма да бъде правилно. Да. Реално този метод всъщност също трябва да му сложи едно to do, защото ако се пробвам да премахна всъщност обект, който не съществува в нашата библиотека, това нещо би ми хвърлило exception, който exception трябва да обработа и затова бих написала check if the addition exists. Може да видите как списъка с тудута в долния ляв ъгъл лека-полека почва да нараства. Да. И сега check addition. Какво прави това нещо? Явно това проверявало дали съществува или не. Аз съм ти преценила, така съм го направила. Коментарът всъщност името малко ме подведе. If addition exists. Много по-ясно ми е сега какво правя тук, а не просто check addition. Какво прави това нещо? Това си знам. Ама някой като ми чете кода, трябва да прочете цялата имплементация на кода, за да разбере всъщност какво се случва. И кажем, хубаво да не е статик, все пак. Да кажем, че това нещо ще го направя след малко за тези проверки. Нека сега обаче да си направим един наш exception. Мисля, че горе-долу схванахте идеята за това какво
представлява рефакторирането на кода. Сега тук бих си създала един пакет, който ще си го направя exceptions. И тук бих си създала един клас, който ще си кръстя как съм? Edition does not exist. Така. Че може би няма да приемам съответен стринг, ще си директно ще го напиша вътре. Супер. Това е доста хубаво да пишете. Реално, под разбиране може да не давате съобщение тук. Няма да ви гръмне. Но много хубаво да го правите, защото в случая това е много още. Подобрявате си още веднъж, че всъщност човека, който ви чете кода, ако се хвърли тази грешка, ще разбере каква е грешката. Така че, повече от препоръчително, да не кажа дори задължително, ама всъщност ще го кажа задължително, ето тук да си пишете всъщност описание на това какъв е вашия екзекшън. И след това идвам тук. И тъй като времето напреда, може би това ще бъде последното нещо, което ще покажа за днес. Всъщност, да кажем, active edition exists, е много хубаво да бъде всъщност boolean. Тази проверка ще направим в някакъв друг етап и да кажем, че за момента ще е return true. Идваме до тук и if. Take edition exists, edition. Скоро, ако не съществува. Всъщност. Throw new. Ще видите, че това сега ми мрънка. Що ми мрънка ми, защото или трябва да го бъде в Pride Catch, или трябва в сигнатурата всъщност да напиша, че това тази edition не съществува в нашата библиотека. Това всъщност на мен е бизнес логиката. Бизнес логиката не трябва да се грижи за хендълването на тези грешки, трябва да се предаде в следващото ниво, в случая, кажем, леера, който ще ни бъде посредник между фишният интерфейс, който в случая ни е конзолата и бизнес логиката. Затова всъщност аз бих добавила сигнатурата към, бих добавила control. Дедишен тази на тезичен към сигнатурата на нашия метод. И горе-долу е това. По подобен начин трябва да направим и remove. И разбира се, трябва да имплементираме логиката за check if edition exists, където трябва да проверим за, в този лист дали съществува edition. Ето този. Някои някакви въпроси? Като цяло по презентацията, не само по кода. Не само за кода, да. Кода да е, обаче, ако имате по презентацията, казвайте. Аз ще оправя сега кода и ще ви го купя в GitHub, за да си го гледате. Ще допиша съответните неща. Но времето вече напредва, така че. Да, ако трябва да обобщя, според мен важните неща от тази презентация са в, може би не в конкретен ред, но класовете трябва да са кратки и трябва да имат кохезия. Като едно от важните умения, които не може да го научите, а трябва, т.е. може да го научите, но не с теория, ами с практика, е как да разбирате, че един клас има кохезия и когато няма кохезия, как да този клас да го разделяте на два класа. Едно от простите правила е това, което Илина и Преслава ви показаха, именно като гледате, примерно, едно поле, в колко от методите се използва.
И примерно, ако едно поле се използва в два само от методите, дали не трябва това поле и два метода да отидат в друг клас, така че да може да държите кохезията висока. Кохезия ще рече взаимодействието между различните елементи на съответния клас. Дали има високо свързаност. Взаимодействие. Да, свързаност, точно така. Другото, което е съответно самите за тестовете, че трябва да имате тестове, че трябва да изглеждат по определен начин, също да са кратки, също да правят едно нещо. И според мен най-важното нещо е да просто да се замисляте над кода, който пишете или над кода, който вече сте написали. Защото понякога нямаме време, понякога нали, гледаме само да си изпълним задачата, защото хиляда фактора има. Обаче винаги е добре след това да се върнем към този код, да помислим дали е добре сме написан, докато още ни е пресен и да го рефакторираме по най-добрия начин. Рефакторирането не е нещо, което се случва накрая. Може буквално докато пишеш някакъв метод да се сетиш, че предишният метод, който си написал не е добър, да се върнеш и да го преправиш. Постоянно се рефакторира. Не е примерно, ай сега ще се оставя 10 часа накрая да рефакторирам. Не, това е един постоянен процес, както с писането на едни тестове, така и рефакторирането трябва да се случва нон-стоп. И да, това е нещо, което ви призовавам, просто да се замислите над кода, който пишете и постоянно да се опитвате да го подобрявате. Ами, ако няма въпроси. Аз да попитам, това ли ни беше последната лекция? Тео. Нека да отворя програмата и да видя. Защото не мисля, че това е последната лекция. Би трябвало да има най-малкото преговор или нещо от този СОП. Така че, само на една секунда да отворя графика. Което би трябвало да го има в системата. Така, Code Quality на 25-ти, това е сега. И имаме на 28-ми преговор. Така че 28-ми се пада следващия вторник, има преговор. Отделно на 29-ти в Slack-а съм пуснал една таблица, която иска да се запише за консултации. Който има желание, може да се срещнем за половин час в сряда едно на едно. За да може да си поговорим за всичко, което искате да си говорим. Един вид такава emergency help. Ако някой има нужда или пък не. Ако просто някой е забил за нещо, ако някой нещо не е разбрал и има нужда да му се доразкаже, просто заповядайте в събота, в сряда и се запишете за таблицата. И така. Добре, аз искам да благодаря отново на Илина и Преслава за тяхната презентация, вече трета поред за този курс и за отделеното време за подготовка и за представяне. И искам да ви благодаря и на вас, че в събота сме тук и гледаме ужасния код на преси. Се опитваме да го правим. Да, и ние ви благодарим, че ни слушахте цялата презентация, която беше дълга. И благодаря, че бяхте с мен до този ужасен код. Окей, ами, ако нямате други въпроси, да си ходим. Да. Виждане. Чао, чао, лекар. Чао.